те са събрали хора и Господ Исус Христос им говори и проповядва. Той ми е дал от там и казал, ами аз сега Исусе имам работа, друг път ще дойда да те слушам. И тръгнал надолу, по някакъв път надолу. И изведнъж на път излиза едно чудовище, някакво страхотно. Ела ми, вика, ела ми аз да те оправя. И той се обръща кръгом, обаче вече му е нагорно. Не може, краката вика, не мога да вървя, искам да викам, не мога да викам. И само извиках, чух, нали, Исусе, и така се събудих. Исусе, и така се събудих. Викам, Мишо, ей сега го направи, сега. Не, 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 5 минути преди смъртта. Абе, сега го извикай, бе. Ако удари кола, ще има ли 5 минути? Ще имаш ли минути, бе? Ще удари гръм, ще удари нещо 5 минути. Сега се помоли, бе. Не, не. Моли да вдъхнеш и след това. И другия случай пък е, ми казва, абе, ви сега, той е чел, защото трябва на Юлий да му каже, защото той лети, и онка и тя ходи в католическата църква, няма нищо против католици или християница, но те си вярват, че има чистилище. Да. Като умре човека, отива в чистилището и там си изтърпява наказанието и после го пускат и отива в брак. И Мишо вика, еми, ще отида в чистилището, ще си изкарам наказанието и после Господ ще ви освободи. А викам, ти отидеш и там има, има голяма пропаст и не може, Исус не може да лъже. Отче Авраме, прати Лазар да ми накваси устата, защото съм на глави. Не може, чадо. Между вас и нас има голяма пропаст. Нито вие може да отидете при нас, нито ние при вас. Не може, но какво е направил Мишо, не знам. Не знам, дано да е извикал, да е усетил, те така казват хората, че преди да си отиде човек, обикновено усеща, че нещо ще става. Има дъщеря 12 годишна. Кой? Недялко от Италия. Недялко от Италия, да. 12 годишна, която си открили киста в главата и иска да оперират. И брате, дай, аз не съм го написал цял, аз съм съкратено съм го написал. Да. Молитва Бог да се намеси да свеща. Между другото, аз съм сънувал сън, че на 6 януари Господ ми говори, или прибава ти, да ти даде двете свещени книги. Едната беше Библията и другата Житя на светите. И аз отидах, сънувах, отворих я и чета. Тази вечер, да видя на град Витлеем, се роди едно дете. Това дете е спасителят на човеците. Това дете е спасителят на човеците. И на другия ден отидах при баба ми, то беше Рождество Христово по стар стил. Тогава е било така, сега аз нямам претензии, че и сега трябва да бъде така. Дали е на 6-ти, дали е на 25-ти, ние го празнуваме, а вярваме, че се е родил Спасителя на човеците. И така че на ония брати и сестри, нали, руснаци, сърби и така нататък, които празнуват Рождество Христово, честито и на тех Рождество Христово. Добре, така, да се изправим. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че ни даваш тая възможност да се събираме в Твоето име, понеже събрани Твоето име има голямо обещание, че където двама или трима събрани в Твоето име, там си Ти посред тях. И ние вярваме, че сега Ти си тука посред нас, Ти ще чуеш нашите молитви. Ти с Твоя дух си на всяко място, където събрани двама и трима. Господи, целият свят пътува към това, което е описано в свещеното писание. Пътува към страшна гибел. В целия свят, ето преди малко, съобщиха, че целият щат Сиатъл в Америка е потънал във вода, издавили се хора, виждат се как колите потъват, но водите носят коли, съсипват цели градове, съсипани, унищожени, изгорели от пожари и всичко това е записано в Библията.
И той идва, за да ни напомни на нас и на всички човеци, че ако не се покаяме, ще гориме във вечния огън. И затова те моля за всички ние, които присъстваме тук, да ни даде шанс и възможност да изповядаме греховете си, да си припомним и всичко, което сме съгрешили против човеците и против теб. Всяка лъжа, всяка измама, всяка кражба да бъде изповядана, защото виждаме, че ти не се церемони с човеците. Дали човека е пастир или владика, дали е папа или патриарх, той преминава от тази земя и застава пред страшния Божий съд. Затова всички ще застанем пред Божия съд. Помогни да изправим живота си. Като четеме за тия неща, които има да станат, да вярваме, че ти предупреждаваш и нас. Господи, ние сме свидетели, молим и ти за тази сестра, която беше болна от рак на гениталите и си преминала. Каквото е съгрешила пред нас и пред човеци, да я простиш и да я въведеш в вселенията на праведните. Молим и те за Стоян от Испания, каквото е съгрешил, да го въведеш и там. Ето ти си дал насърчение за неговата съпруга, че цялата стая, в който той се е намирал, когато е издъхнал, се е изпълнила с аромат, както тя казва, с парфюм, а това означава, че ангелите са дошли и са го отнесли и там, където си ти, Господи. Амин. И ние те молим, живеем или умираме ли, Господни да бъдем. С теб да бъдем, Господи. Също те моля за тия социални грижи, защото се явиха много хитреци, много лъжци, които идват между нас, лъжат, мажат и не си дават сметка, че натрупват проклятие на себе си и на децата си. Моля ти сега да дадеш мъдрост на брат Христо, да му дадеш мъдрост на кого да дава и как да дава, да ги изпитва, да ги пита Божието име, за да престанат с лъжите си, защото е възможно тия пари, които тия наши сестрички дават тия пари от малките си нищожни пенсии за Божието дело, тия хитреци да ги дават за наркотици, за цигари или за други неща и така да навлечат проклятия върху главите си, защото това са пари осветени, дадени за Божието дело. Дай мъдрост на брат Христо, как, на кого, как да раздава. Да ги разпитва, да ги пита за какво им са. А аз ти благодаря, че ти ме предупреди, на съня ми каза. Освобождавам те от абсолютно всякакви задължения. Остани само да се молиш за болните. Това наше събрание не е църква с устав, не е църква с някакви доктрини, а това събрание е за нуждите на Божия народ. И това събрание ние приемаме. Православни, католици, евангелисти, каквито и да са неверващи, комунисти, които са дошли да изповядат греховете си, да получат изцеление и спасение на душите си. Нека това събрание за напред да бъде такова, понеже аз от теб чух, Господи, в това събрание да не се събират дискусии, нито десятъци. Нашето събрание не е за социални помощи. И затова те моля сега за напред, освободи ни от всякакви такива задължения. Амин. И помогни ни да се молиме за болните, защото народа е болен. Около нас е пълно с хора, които са болни от тумори, от раци, от коронавируси, умират всеки ден. Господи, моля те за всеки един от нас и за всички наши роднини. Опази ни от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка.
опазени от техни служители. И сега, като съединяваме с Божия Дух и с тялото на Господ Исус Христос, заповядваме на всички магьоснически, нечестиви духове на Антихриста да напуснат това събрание. Всяка магия, всяка клетва, всяко заклинание, всяка прокоба да се върне на главите на магьосниците. И всяка стрела, и всяка нажежена игла на водомагьосниците да се забият в телата им, както е записано в Божието Слово. Телата им да бъдат предадени на Сатана, за да се спасат душите. Благодаря ти, Господи, че чуваш молитвата ни, и затова те моля всички ония, които са били нападани до сега от нечестиви духове, да бъдат развързани, освободени и церени. А тия, които са се занимавали с магьосничество, сега ги притесни до стената, за да изповядат греховете си и да не горят пред цялата вечност. Защото знаеме, че между нас има такива. Знаеме, че такива идват тук, кълнат, носят някои неща, които, с които се стараят да осквернат братята и сестрите. Ние сте молим и тези храни, които се раздават тук, да бъдат осветени от Твоето присъствие и хората, които ги получават, да бъдат благословени, да ги взимат за здраве, за изцерение, за вечен живот. Слава да бъде името Ти! Халилуя! Халилуя! Слава да бъде името Ти! Моля те, Господи, да се изявиш и да разпръснеш всички лъжци, всички хитрици, всички наркомани, които идват тук за пари. Да се събудят, да се покаят, за да бъдат спасени душите. Господи, Мартин заяви пред нас, че от няколко дни е престанал да взима наркотици. Ако ни е излагал, ние те молиме, Господи, да му простиш. Но те молиме да го развърш, да го освободиш от тия лъжливи учения на будистите. Защото ти си ни предупредил. Ти си предупредил чрез Словото Слово, за Божието Слово. Който проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, да бъде анатема. Анатема означава отлъчен от църквата за вечността, предаден на Сатана без право на помилване. Затова те молим и за Мартин да се свести, да се покае и да се опомни. Молим и те и за други, които са вързани от подобни пороци. Помогни им да се свестят, да се опомнят, Господи, за да спасат душите си. Молим и те за децата на България. Господи, много са съблазните. Много са съблазните при малките деца. Научаваме, че в Америка, даже и в България са се появили младежи, 16-17 годишни, хомосексуалисти, които убиват деца, които изваждат очите на деца. Молим ти, тия нечестивци, да върнеш стрелите и иглите на главите им. Амин. В името на Исус. Амин. Амин. Господи, в дома на Фихия е намерено писмо, на което е записано: всички клетви срещу циганите в циганската махла да дойдат върху този дом. Този, който го е написал, всичките клетви да се върнат на главата му. Амин. И домът на сестра Фихия и четирите й деца да бъдат освободени от тия клетви. Амин. В името на Исус. Алилуя! Господи, защити децата си. Амин. А тия, които кълнат клетвите на главите. Амин. В името на Исус. Амин. Амин.
Молим и ти сега благослови това наше събрание. Амин. Ние знаем, даже усещам, че ти си тук посред нас. Амин. И те молим, Господи, да ръководиш това събрание с пълна сериозност, да слушаме какво се говори, какво ни предупреждава Божието Слово, какво ни предупреждава Твоите откровения, дадени на Твоите чада. И да внимаваме на живота си, защото не знаеме какво ни носи ден и нощ. Молиме Те, Господи, да се смириш над всички Твои люди, православни, католици, евангелски, християни, които вярват искрено в Теб, които Те търсят, които искат вечността да я прекарат заедно с Теб. Нито един от присъстващите да не липсва на Твоята сватбена вечера. Амин. Помогни ни до един да устоим. Амин. И там да се видим заедно с Теб. И да прекарваме вечността заедно с Твоите свети и с Твоите ангели. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, поклон на святото Ти име. Амин. Може да седне. Ако има някои откровени, казвам. За присъствието на Исус Христос, тук на вълна една ваза с разноцветни цветя. Присъства Исус Христос в събранието, една ваза с цветя, казвам. Когато спомена само името Стоян, да? Благодат. Този Стоян имаше рак на пекочния мехур, ние се молехме за него, беше се подобрил, но жена му изплака, вади се от Испания, че е починал, но тя е усетила, че малко преди да почине, цялата стая, където той е бил, се изпълнила с парфюм. И това нещо е продължавало. Даже са го погребали испанците, че той парфюм придружава да го следва. И не са го подървали в гроб, а са го погребали в някаква скала и са я запечатали тая скала. Предполагат, че е възможно, нали, вие знаете, че има такива православната църква, нали, такива, как се казват, мощи. Мощи и ще проверят сигурно дали това нещо ще продължава. Този човек беше наш брат, нали? Грешен човек като мен и като всички вас, грешници, но уповаваше на Бога, разчиташе на Бога, уповаваше на Бога, живея ли умирам, да бъда при Бога. Това иска Господ от нас. Да не се заблуждаваме, че сме много святи и че Господ ни е задължен. Казвай. Когато казал освобождение за отклетите на магиосниците, да, и чувам мисъл. Тези, които са изправни пред мен. Всички, които са изправни пред Бога, ще бъдат освободени от магиосниците. Аз обаче мисля, че всички вие, които се намирате тук и ние, заповядаме на тия магиоснически духове да се махат, ще се махат. Ще се махнат, защото Господ няма да предпочете магиосниците пред християни. Да се разберем. И още нещо искам да ви кажа. Тук, освен на имен ден или рожден ден, не носете никакви храни. Защото почвате да носите храни и магиосниците научават и те почват да носят и ще ви дадат нещо и после ще имате проблем. Защото тия храни, които са поръсени с мъртвешка вода или поръсени с нещо друго, са се придружават от демони, от бесове. И тия бесове ще ви нападнат, като ядете такава храна. И ние трябва да се научим. Ако ги усетиме, веднага да казваме, не се плашете. Защото ми казаха, ако ги кълнеш ти, всички ще измрати, ще останат, нали? Защото им разказах там един пример. Ние бехме в работата, една касета на времето, 5 стотинки беше лимонадата и едно момче отиваше до лавката
вземе една каса с лимонади и всеки си пуска по 5 стотинки, те съберат 2,40, той пак отиде като се свършат, пак, но един ден тия 2,40 изчезнаха. Няма парите. И те дойдеха, майстора и парите ги няма. Викам, добре, ще сложим и други пари. Обаче един от работниците каза, няма да слагаме други пари. Който е замал парите, да му изсъхне ръката. И викаме, чакаме, Исус каза да не кълнем. Който е замал парите, да му изсъхне ръката. Той много добре от тия пари, 2,40 за богате. На другия ден, един от работниците отиде и започна да бие той, да той казал да му изсъхне ръката. Защото ръката му почва да изсъхва. Дясната му ръка започва да изсъхва. И той си призна, че е вземал парите, върна ги, сложи ги там и ръката му се оправи. Така че клетвите си върват. Исус казва, не кълнете. Сега, кога няма да те хване клетвата? Кога си признаеш греха? Вие знаете, че в Набулина Ивада 12 сестри признаха, че са правили магии за любов. Нали знаете какво правят с мърсотиите там от мен. 12 сестри. Ама те си признаха. И вика една сестра, вика, ами ако ти беше казал жена, която е правила магия за любов да изсъхне ръката, значи щеше да има 12 сестри са изсъхнали ръце там. Ама те няма да получат наказание. Защо? Защото са си признали греха. Същото и с тия сега, понеже им казаше ви за кълна, които идвате тук и лъжете. И лъжете, че ви трябват пари за това, за онова, а ви трябват за наркотици или ви трябват за нещо друго. Ако те кажат верно е, няма проблем. Но ако излъжат, удара ще ги удари. Така че това е положение. Не се плашете. Не се плашете от това, че сте кажете. Който е наричал да се върне на главата му. Сега. Много е страшно по него. Извинайте, че ви задържам. У нашия дом, ние живеехме в квартал Левски, в двор, къщата ни беше навътре. Всяка сутрин баща ми ставаше през зимата, трупаше, тогава беше снегове. Сега не във снег, януари месец беше минус 20, това време минус 10, минус 20. И той чистеше снега до пътеката и до където ни държи оградата на двора. Се чистеше тротоара. Но почти всеки ден намираше някакви марсоти на площадката. И аз чувах баща ми да казва, кой каквото е наричал на главата му? Кой каквото е наричал на главата му? И знаете ли какво стана? Почина брат му. Почина сина му. Почина дъщеря му. Почина и малкият му син. И тогава стринка ми дойде и каза, искам да говоря с теб. Искам да говоря с теб. Аз си казах, утре е 9 септември, идвам и ще говорим. Но сутрита на 9 септември баща ми казва, на село отидах, той ми каза, взимай москвич, а тогава имахме москвич. Иди ми докарай Дини и аз му закарах и той сутрита вика, пали москвича, отиваме на погребение. Стринка ти е починал. И аз сънувам съм през нощта. Няма да го разказвам, само това. Накрая съдята и каза, изхвърлете я. И тя се ужаси. И какво е станало? Човека, който ни е фърлял буклуците там, е била стринка ми. Не се очудвайте. При нас идваше един баща с две шапки на Булина Ливада. Помните ли? Ставри се казваш. Децата му от време на време се повъркват. И той идва с шапките, ние се молиме на шапките, гониме ни такива магиостически духове, момчетата се оправят. Минат 2-3 месеци, Ставри пак пристига. И така 3-4 пъти. И накрая дойде и каза, балдазата, сестрата на жена ми,
призна, че ми е правила магия за смърт. Обаче магията отивала върху децата ми, върху нейните племени. Магия за смърт. Защото, като качил тъщата на колата да я закара на село, тя не си затворила вратата на отзад на колата. И той е тръгнал и на един завой тя се опрела на вратата, вратата се отваря, тъщата пада, удря си главата и умира. И тя е майка на балдъзата. И тя мисли, че той нарочно го е направил и убил балдъзата. И му прави магия за смърт, за да си отмъсти. Ма тая магия на смърт не отива върху Ставри, защото той не е виновен. Той не е виновен. И отива обаче на децата му, които са по-слабите съсъди. Така че не се очудвайте, че може от хора, които са много учтиви, много любезни, защото Бог да я прости, моята старика, но тя беше много учтива, много любезна. А брат ти беше свещеник. И съдята я пита, знаеш ли нещо от Библията? Много неща знам от Библията, защото много хора живеят с мисълта, че като знаят цитати от Библията, вече е и сигурно Небесното царство. Какво знаеш? Пета глава от Матея на Исус и почна да цитира, блажени нищите, блажени, блажени, той достатъчно. Сега кажи какво зло си направил. Разпространих една лъжа. Чуйте ония, които лъжете. Разпространих една лъжа, че една жена изневерява на мъжа си. Ти видя ли, че изневерява на мъжа си? Не. Знаеш ли, че тя изневерява? Не знае. А защо разпространи тая лъжа? Ами нарочно. И като каза нарочно, тя стана едно малко джудже, паднаха и дрехите, съдята се обърна към съдебните. Чухте ли? Изхвърлете я. Една лъжа, че една жена е изневерила на мъжа си. Видя ли я? Ама говори си за нея. Абе, какво се говори това? Може да се клевети, може да се лъжи. Ти видя ли я? Не съм. И тогава мълчи. Мълчи. Казвай на там, брат. Е, още едно. Когато каза клетвите на главите им, да. Виждам така в делечината, една инвалидна количка, там седи някаква фигура, ама не мога да видя. Ами, какво да правим сега за сестра Иванка на Ради? Тя иска да ѝ се обада, да ми чуе още ли съм жив, какво става с мен. Е, тук бех я докарал, Ради я докарал, аз се моля за изцеление, тя ме кълне. Помните? Е, там беше ета мена. Тя ме кълне. Аз се моля за нея, Господи, и те ми, други ви, ама що се молиш, бе? Тя те кълна, ти що се молиш? Така казва Исус. Така казва Господи. Молете се за ония, които ви кълнат. Но, имайте преди, че всичко ще излезе наяве. Абсолютно всичко. Абсолютно всичко. Казах ми за тая жена, дето Цветана. Обади ми се по телефона. Ела, защото умира. Отидахме с Патрико. Излезте да я попитам нещо. Искам да я питам дали изневерявал на мъжа си, защото... Искам да ви кажа нещо, че от тия 20 жени, които Господ ги изцери от рак, всички изповядаха пред мен, че са имали аборти. Всички до една. И много от жените си мислите, че това е нищо. Ме това е убийство. Убиваш дете. Убиваш собственото си дете. И Бог ги изцери, защото признаха. А една само, която беше член на тая църква конгрешанската, която от 4 поколения евангелска християнка, бехме с Цветелина, ми каза, имам един аборт. Молихме се и си завина. И като съм излезнал, тя казала на Цвети. Абе, излъга го, Петър, бе. 4 аборта има, му казах един. И умря. Е, какво като ми кажеш 4? Аз за мен, аз няма да ви съда, бе. Но пред Бога ти се смиряваш, признаваш си греста и получаваш и царен. И получаваш и царен. Всичките тия, които Бог ги изцери от рак, признаха, че са имали аборт. До една. До една. И затова признаваш си, Господи, направи го. Излъгах се. Извърших този грех. Прости ми. Той е милостив. Обаче, ако се прави на светци, искам да чуете това. Говори.
беше миналата година, ако се не лъжа през лето. Говори, себе праведните няма да видят лицето на Бога. Оние, които мислят себе си за праведни, няма да видят лицето на Бога. Защото аз не съм откраднал. Ама ти си излагал. Ти си излагал. Ето казах ми за лъжите. И маса сестри или братя, и може и аз да съм го казал, но напоследък забелязвам, защото една секунда, още докато говориш една секунда, тя е минала. Няма нужда да казваш една секунда. Казвай след малко ще ти се обаждам. След една секунда ти се обаждам. Кой е това? Ами лъжа. Ми лъжа. След една минута ще ти се обаждам. Минават 20 минути, минават 2 дена, не ми се обаждам. И много хора са ме бръзвали така. Брат Петър, идвам у вас до вечера. И аз седа, цял ден съм вързан. Абе, аз вика забравих. Е, кой е това? Ми лъжа. Лъжа. Престанете да лъжете, защото аз ги усещам тия, които лъжат, ама какво да правим? Добре, друг има ли нещо? Нема. Ще пеем ли? Да, ще пеем ли? Ти чули ще ни даде тон, а? Овчари пазят нощ на стража, небето много звезди. Една се спуска, по-низко слиза и силно, силно блести. Ми пред овчарите застава пратеник от небеса. Emmanuel, Daniel.
Гледаме откровението на свети Йоанна Богослова. Стигнахме 16 глава. И чух от храма висок глас да казва на седемте ангели: идете излейте на земята седемте чаши с гнева Божий. Отиде първият ангел да изля на земята своята чаша и по човеците, които имаха белезия на звяра и се покланяха на образа му, появиха се лоши и люти струпеи. Вторият ангел изля своята чаша в морето и ето стана на кръв, като кръвта на убит човек. И всичко животно, и всяко животно морето измря. Третият ангел изля чашата си в реките и изворите водни и те станаха на кръв. След това чух ангела на водите да казва: праведни са Господи, праведен си Господи, който си, който си бил и който си свет. Задето тъй си сторил, понеже те проляха кръв на светии и пророци, и ти им даде кръв да пият, заслужават това. И чух други го да говори от жертвеника на Господа: Боже, вседържителю истински, праведни са твоите присъди. Четвъртият ангел изя чашата си върху слънцето и даде му се да опалва с огън човеците. И силна жега опали човеците и те похулиха името на Бога, който имаше власт на тия порази и се не покаяха да му въздадат слава. Петият ангел изля чашата си върху престола на звяра и царството на тоя се помрачи
и човеците прехапваха езика си от болка и похулиха небесния Бог поради болките и раните си. Ала не се покаяха за делата си. Шестият ангел изя чашата си в голямата река Ефрат и пресъхна Ефрат и пресъхнаха и пресъхна водата й, за да се приготви пътят на царете от изгрев слънце. И видях да излизат от устата на змея, от устата на звяра и от устата на лъжа пророка три нечисти духа, подобни на жаби. Това са бесовски духове, които вършат личби. Те отиват към царете на земята и на цялата вселена, за да ги съберат на война в онзи велик ден на Бога Вседържителя. Ето аз ида като крадец, блажен е който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол и да се не вижда срамотите му, и ги събра на мястото, наречено по-еврейски Армагедон. Седмият ангел изля чашата си на въздуха и от престола на небесния храм се раздаде висок глас, който казваше: свърши се! И видоха светкавици, гърмотевици и гласове, и биде силен трус, такъв голям и силен трус, какъвто не е ставал откак има човеци на земята. Великият град се раздели на три части. Езическите градове паднаха, а Вавилон велики биде споменат пред Бога, за да му се даде чашата със виното от яростта на гнева му. Всички острови изчезнаха и планите вече се не видяха. Една градушка, колкото талант тежка, валеше от небето върху човеците, а човеците похулаха Бога поради поразата от градушката, защото тази пораза беше твърде голяма. Ами, така може да се рече. Дейвид Улхерсон твърди, че градушката е била от 50 кг. Представате ли си, тия 50 кг да почват да падат по къщите и по хората, и по колите, и какво става от голема височина, какво ще се случи на земята. Но това ще дойде. Ние продължаваме, макар че сега са дни на радост, на Рождество, понеже аз получих откровение от Бога, че трябва да проповядваме. Хората си избират тия места от Библията, които им харесват, да ги проповядват. И така заблуждават хората и без да се усещат Божии служители, се превръщат в лъжепророци, като обещават неща, които няма да станат. Които няма да станат, защото Бог не се е церемони. Бог не се е церемони, ние не знаем какво става. Днеска на обед по новините, ако сте видяли, град Сиатъл в Америка е под вода. Всичко е, няколко денощия колите издавали са се, къщи са под вода, всичко е под вода. Няколко денощия вали дъжд, вали дъжд. В 2000-та година има едно откровение на Дейвид Улхерсон, аз съм извадил малко нещо от него тук за обещанията, които той говори за седемте язви. Това са тук седемте язви, които ние ги прочетахме, които ще дойдат на земята, които идват. 2000-та година той пише: земята ще бъде нападната от епидемии. Има ли ги? От пожари. Сега тия пожари, нали, аз си написах в Google там, пожари през 2000-та година по цялата земя. Знаете ли какви пожари, какви чудеси са станали? Има градове, които са изпепелени в Америка, от града не е останала една къща. Всичко е изгоряло. Всичко е изгоряло. Летото, нали, аз чух, нали, по телевизията, че Калифорния гори. И той го обяснява. В 2000-та година
е казал, имало откровение, че Калифорния ще гори. Защото в Калифорния имало много вода, много мочурища. И учените, американските учени, са решили да се освободят от тия мочурища, като насадат там еквалиптови дървета. Тие еквалиптови дървета са много големи и измукват много вода. И наистина тия мочурища са били отсушени. А аз като бех в Израел, там екскурзовода ни разказа, че Тел Авив е построен точно на такова мочурище. Тел Авив в Япо са били на такива мочурища. Насадили са. Хората, които са ги заселвали, евреите там, не са искали да отидат, защото е било мочурища, комари, не се живее там. Но те са насадали такива еквалиптови дървета, които растат много грамадни, смучат много вода, изсушили са блатата и Тел Авив е построен на това място. Така и в Калифорния. Но тук обяснява Дейвид Уилкърсън, че тези дървета, когато изсъхнат, не стават за никакъв материал. Те стават на слама. И тая слама е нужна една кайбритена клечка, за да пламне. И сега Калифорния гори. Един град е унищожен напълно. Всичко е изгоряло. 30 000 град са го изселили и всичко гори. Изпълнява се Божието Слово. Айде да направят учените нещо да спрат тия пожари. Айде да направят да спрат този коронавирус. В 2000 година той е написан. Ще дойдат върху цялата земя епидемии. Ето ги. Епидемии. Но накрая се моли и казва: Господи, а за чадата ти? Господи, а за чадата ти? Какво ще стане за твой народ? И чува Святия Дух. Бог държи всичко под контрол. Божиите чада ще оцелеят. Какво ще стане? Не знам, но те ще оцелеят. Кои ще оцелят? Които се покаят, които си признават греха, които изповядат греха си. И така тръгваме сега един по един от тия тръби. Отиде първият ангел да изля на земята своята чаша и по човеците, които имаха белега на звяра и се поклониха на образа му, появиха се лоши и люти струпаи. И ще се дигне прах по цялата египетска земя. И цири ще излязат по човеците и добитъка по цялата египетска земя. Те взеха пепел от пещ, застанаха пред фараона. Моисея хвърли на възбог и гнойните струпи излязоха по човеци и по добитък. И не можеха влъхвите да стоят пред Моисея поради струпите, защото струпите имаха и по влъхвите и по всички египтяни. Знаете ли какво означава това? Всичките 11 язви, които Господ изсипа върху Египет, ще бъдат изсипани върху целия свят. Защото този свят се превърна в Египет. Този свят се превърна в Египет. Отвърлят се, присмиват се над Божия народ, притмиват се, вършат чудовищни престъпления. Вършат чудовищни престъпления, без да им мигне окото, без да си дават сметка какво ги чака. Какво ги чака? Един брат ми разказа за неговия началник, шеф, милионер, може и да е милиардер. Преди няколко дни са го погребали. Къде отидаха милиардите? А къде е отишъл е много важно. Преди няколко дни, на 6-ти, беше опелото на зете на моята сестра Мишо. Ние говорихме по този въпрос. Аз съм говорил с него, сестра ми е говорила. Разговаряли сме. Той видя със собствените си очи и царението на съпругата си Румяна. Румяна беше болна от рак на гениталите.
преди 37 години. Отидахме, аз отидах у дома и я разпитах. Тя ви е племеница. Това прави ли? Правих. Това прави ли? Правих. И това прави. Вуйчо, аз съм и Вуйчо. Помолихме се и тя каза, Вуйчо, стана. Кое? Изцелението. Усети го. И сега някои проповедници казват, нема нужда да усетиш изцелението. И как нема нужда? Болите нещо и то престава да те боли. Помните ли Антуанета? Помните ли на болена рибата? Идваше с патерици на църква. Идваше с патерици, с две патерици, едвам ходиш. И седеше на средата. И каза, аз знам защото съм бол. Защо съм бол? Болна съм, защото изневерих на мъжа си. И аз слезнах от авона. Отидах и сложих ръце върху нея и започнах да се моля и тя изведнъж си вика. Болките изчезнаха! И аз си казах, ако си изчезнали, излез пред амбона и почвай да маршируваш. Тя излезна, захвърли патериците и не маршируваше, а тичаше. Помня, е така си я спомням, как е така правеше с дрехите си и тичаше от тук, напред-назад. Патериците стояха на страната дълго време. Защо? Защото изповяда греха си. Това иска Господ. И сега какви са тия пастери, които казват, ние няма да си изправяме греховете. И защо бе хора? Пише Библията. Апостол Яков казва. Изповядвайте се един други му. Един други му. Греховете и молете се един за друг, за да оздравеете. Това иска Господ. Изповядайте греховете си, ако искате да оздравеете. И аз ви казвам, тия последните 2-3 години беха изцелени около 20 души от рак. Всички до един изповядаха греховете си и получиха изцелени. Всички до един изповядаха греховете. Може би с един-двама, за които аз усетих, че Бог ги изцелява, защото не са имали, сигурно не са вършили смъртни грехове, не са похулили святия дух. Другите си изповядаха греховете. Не може Словото Божие да го заключим некъде там, в библиотеката. Бог е много милостив. Да, милостив, ама вижте какво казва тук. Изля чашата си и по людите се появиха буци, тумори, раци. От кого се появиха? Ами от гнева на Бога. От гнева на Бога. Всяка година доктор Аврамов казва, около 30 000 души се разболяват в България от рак. Около 30 000 българи се разболяват всяка година от рак. Тумори и раци. Ето ги. Бог излива чашата си. И защо става така? Ами защото хората или се кланят на Антихриста. И тук поклонението на Антихриста трябва да ви кажа. Се очаква да има печати, нали сега с тия ваксини. Много хора ги е страх, че ваксините са печати на Антихриста. Обаче тия ваксини още не са проверени, още не са доказани, че имат ефект и натискат народа да се ваксинира. Ваксините няма да ви помогнат, ако вършите смъртни грехове. Ако вършите смъртни грехове, ваксините изобщо няма да ви помогнат. Защото ние виждаме хора, които ги ваксинираха и след ваксината си заминаха. Ваксинират ги и те си заминават. Какво означава? Ама такъв е процента. Брат Петко от Англия ви поздравява всички. По скайпа се обади и плаче, ама плаче с глас и реве. Майка му лежи парализиран. Сестра му лежи и той е болен. И той не смее да го ваксинират, защото вика тук чужденците са, чужденците са, това са негови думи, са такива опитни, опитни зайчета в лабораториите на англичаните и по болниците на англичаните. Иначе има
обслужване, грижи, но те заключват в една стая, в която се влиза с чип и може да влезе само лекара или медицинската сестра. Никой. Нито може да излезеш, нито някой може да влезе. Влизаш там, ето го чипа. Ето го чипа. Влизаш там и си правят опити с теб. И сега го натискат да се вакцинира и той плаче и вика, няма да се вакцинира и да умра, няма да се вакцинира. Моля ви се, молете си за мен. Но беше, той ни слуша винаги. Да се откаже от това лъжливо учение. Исус Христос е възкръснал в събота. Никаква събота, разберете го това. Това е фалшиво учение. Исус е възкръснал в събота, целият свят празнува неделя. Пише в Библията, записва, първия ден на седмицата Мария Магдалена и другата Мария, която е майка на Яков, Йосиф, Симеон и Юда, а за съжаление брат Илия Миланов, и той е заблуден и казва, че те са му братя. И той има проблеми и сега са го оперирали с му черния дроб. Не може, разберете ме, тия ереси, нема Господ да се церемони с никой. Ама никой. И с мен нема да се церемони. Ако аз почна да ги приема тия лъжи. Дея Мария родила 5 дъщери. Къде ги измислихте тия 5 дъщери? 5 дъщери. И всичко това се прави умишлено, за да могат да се разбъркат християните, да почнат да вярват на лъжливи учения и да попаднат под проклятие, защото то си стои проклятие. Ако някой ви проповедва нещо по-друго от това, което приехте, анатема да бъде. Край. И са под анатема всички, без изключение. Царе, папи, патриарси, владици, свещеници, пастири, които приемат лъжливи учения, под проклятие влизат веднага. И Господ не се церемони. Какъв е един папа, патриарх или цар? Какъв е? Плати кръв. Или както един брат казва, човечета. Човечета, пред Бога са като бабки. Ние сме такива пред Бога. Ние не си даваме сметка. Вторият ангел изля чашата в морето и то стана на кръв, като кръвта на убит човек. И всичко живо в морето измря. Третият ангел изля чашата си в реките и изворите и те станаха на кръв. След това чух ангела на водите да казва, праведен си Господи, който си бил и който си свет, защото тъй си отсъдил. Понеже те проляха кръв на свети и пророци, ти им даде кръв да пият, заслужават това. По-надолу. И ще нахранят твоите притеснители със собствената им плът. И те ще ядат, упоени от своята кръв, като отново вино. И всяка плът ще узнае, че аз съм Господ, твой спасител и твой изкупител, силният Яков. Затова ето, аз пращам при вас пророци и мъдреци, и книжници, и дни ще убиете и разсмете, а други ще бичувате в синагогите си и ще изгонвате от град в град, за да падне върху ви всичката кръв праведна, пролята на земята, от кръвта на праведният Авел до кръвта на Захария син Варахин, когато убихте между храма и жертвеника. Всичката праведна кръв ще бъде изискана от тоя свят. Числа ли беше, брат Христо, ако помниш, земята не се очиства по никакъв друг начин от пролятата върху нея кръв, освен чрез кръв. По никакъв начин. И ние сме свидетели много. Това ще говорим, когато отделно ще имаме една проповед за убийците няма да наследат небесното царство, ще горят в огнето азеро, ако не се покаят, ако не признават греховете си. Защото не само те, но и децата им, и внуците им плащат за греховете на убийците. А те трябва да се покаят. И Исус, като казва тия думи, той не се церемони. Ама нали Исус е любов? Ама ли той обича хората? Той обича, обаче има закони, които не може да ги променим. Всяка капчица кръв ще бъде изискана от това поколение.
от това поколение. И нека си спомним колко кръв е пролята на тая земя. Малко нещо искам да ви припомня. Генерал Лебед, чул го със собствените си уши, говори по телевизията и казва: по време на революцията и контрреволюцията и така наречената борба с бандитизма, а други го наричат чистката на Сталин, са избити 62 милиона души в бившия Съветски съюз. 62 милиона души. Ако България е 6 милиона, 10 милиона избити до крак. Кръвта на тия наши братя, руски, арменски, кавказски, там, латвийци и други, вика към Бога за отмъщение. И затова аз чух от небето. Небето полага старание за спасяването на Русия, защото Русия ще бъде изгорена, не знаем как, ако руснаците не се покаят. И ние не трябва да кълнем, а трябва да се молим и Господ да се смили над тях. Те крият, обаче се вижда от космоса. От космоса се вижда летото, че тайгата гори. И Якутия гори. Якутия гори, цялата Якутия, цели градове горят. А те нищо не казват. Ама то не може да се скрие. Те го виждат от космоса хората. И го снимат и показват как гори. Как гори Якутия, както гори в Филаделфия. Както гори и Филаделфия. И тия язви, те, за да не плашиме хората. Ама напротив, трябва да се оплаши този народ. Да се покая този народ. И Господ казва, че кръвта на избитите, нали, говорихме миналия път, нали, тук една сестра предложи да се молим и за еврейския народ. Искам да знаете, че има такава организация — Християни за Израел. Добре е да се молим и за Израел. Всеки ден телевизиите ще чуете, че се говори нещо за Израел. Израел е центъра. Там ще стане тая война, той е Армагедон, той ще стане. Хората казват: това са фантазии, това са измислици. Не са измислици. Ще дойде време, ако сме живи и здрави, ще видите, че не са измислици. Сега Дейвид Улкерсон казва, че американската телевизия е показала огромни армии, конни армии в Китай, в някои републики на Руската федерация, в Иран, в арабските страни. Конни армии се подготвят за нападение срещу Израел. А те не си дават сметка, че се подготвят за Армагедон. Понеже пишем Библията, че кръвта ще стане до корема на конете. Ще потечат реки от кръв. Тук не знам. Аз не мога да кажа, че това, което са показали по телевизията американците, е истина. Но той го пише. Конни армии се подготвят в Китай. И пише в Библията колко ще бъдат. И чух числото им. Колко беше? 200 милиона. Коя държава може да извади 200 милиона армии? Коя? Знаете коя. Господ да им е на помощ. Какво ще стане с тия армии? Господ ще ги защити. Продължаваме. Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето и даде му се да опалва с огън човеците. И силна жега опали човеците, а те похулиха името на Бога, който имаше власт на тая пораза, и се не покаяха да му въздадат слава. Няма да се покаяха. Пак Дейвид Улкерсон свидетелства, че в един град в Штатите са починали през юли или там август 500 души от слънчев удар. От слънчев удар. Некъде в някои градове този слънчев удар е много жесток. Защо? Защото има озонова дупка. И вие знаете, че където има такава озонова дупка, инфрачервените лъчи горят и възпламеняват. Сега ние не знаем, но вчера оня ден пътуваме с Димчо и гледам над София, айде, шарат, тия пускат отгоре и питат
президента. Какви са тия, той, тия пушици на София? Той вика, не съм ги видял. И погледни из прозореца и ги виж, бе, другаро президент. Виж ги. Виж ги тия пушици. Какво пушат отгоре? И хората предупреждават. Предупреждават, че тия неща ще докарат. Нали аз? Имам от младеж, имам проблеми с бъбриците, от време на ден си вара чай от шумата на леска. И дома си имам леска в двора. И летото си уварих чай от шума, от леска. И като почнах да пия чая, люти, все едно люти чушки. А какво люти в тия листа? Ами те са напръскани с азди буклуци. И това казвам. Миналата година по картофите беше пълно скоро колорадския бърмър. Тая година няма едно бърмърче. Защо ги няма? Защото са ги поръсили отгоре и са ги изтребили. Ама това дето е изморило колорадския бърмър, ни мори и нас. Мори и нас, ядем и тия картофи. Е, слава на Бога, че Господ е казал, ще изядете нещо отровно, ще изпиете нещо отровно, то няма да ви навреди. Ние ще прочетеме това, което казва Дейвид Укресън за, за това, което е обещано на християните. И така, промяната в какво беше тук? Слънцето опалва човеците, жега, промяна във времето и това нещо го штракнах от интернет и си написах там пожари по целия свят и ви чета това, което е записано там. В западната част на САЩ данните показва някои от най-тежко засегнатите от горски пожари райони. Регистрирани след необичайното горещо и сухо лято през август и септември. Димът от пожарите в Калифорния, Орегон и Вашингтон се разпространени през Атлантическия океан чак до Северна Европа, отделяйки повече от 30 мегатона въглерод в атмосферата. Пожарите в Арктика победиха всички предишни годишни рекорди за въглеродни емисии още през септември, като емисиите през първите 9 месеца на 2020 година достигнаха 244 мегатона в сравнение с 181 мегатона на цялата 2019 година. А тук само за 2 месеца 244, това са милиона тона, милиони тона. Карибите също бяха силно засегнати с рекордни емисии от пожар в Гватемала и нива над средните емисии в региона. В Австралия пожарите с рекордна интензивност изхвърлиха около 400 милиона тона въглерод в атмосферата, като пламъците доведоха до облаци от дим, достатъчно големи, за да покрият Русия, съобщава CAMS. Това е някаква организация, която се занимава точно с тия промени. Мащабни горски пожари в Русия. 416 активни огнища днес, най-тежка е ситуацията в Сибир и в Република Якутия. Огънът е обхванал огромни площи, а пламъците се разпространяват бързо заради силните ветрове. Няколко населени места са евакуирани, а хората, които към момента не са пряко застрашени от пламъците, са призовани да не отварят прозорците си. 12 август 2021 година, 12 часа и 29 минути, отвъд океана, 10-ти ден, в щата Орегон гори най-големият горски пожар в САЩ.
Огънът е унищожил 300 000 акра гори. Горски пожар доближава градовете в щата Монтана, а пламъците са обхванали също така територии в над 12 щата на запад, където продължава горещото и сухо лято. Няколко хиляди души бяха засегнати от заповеди за евакуация. Пожарът Дикси, който избухна на 13 юли, застраши над 10 малки общини в Северна Невада. Дикси е най-големият горски пожар в момента в САЩ. Пожарът изгори площ от над 2000 квадратни километра, унищожи 550 жилища и почти изпепели град Гринвил. Огънят беше ограничен на 30%. Над 2105 горски пожара са се разпалили в Турция от началото на годината. Съобщи турската главна дирекция на горите, цитирана от вестник Дейли Сабах. 1597 пожара са регистрирани в населените места. Чувате ли какво става, братя и сестри, с пожарите по света? Защо? Ами защото ангелът изля чашата си над слънцето и пожарите започнаха. Пожарникарите в Гърция продължават борбата с огнената стихия. Възникнаха още нови огнища. Това съобщи на извънреден брифинг заместник министърът по въпросите на защитата на гражданите Никос Хардалиад, отговарящ за координирането на действията при кризни ситуации, цитиран от агенциите. По думите му, най-опасните пожари са регистрирани в централната област Атика на остров Евбея и в областта Илия. Днес се сблъскваме с нов фронт в района на Древна Олимпия, както и в областите Месения, Мани, Толофон, Фокида, Лиотида, Гревена и на остров Крит, уточни заместник министърът и увери, че властите са мобилизирали всички ресурси за борба с стихиите. Мрак на цялата земя. Откровение 16, от 10 до 11. Петият ангел изля чашата си върху престола на звяра и царството на Тоя се помрачи и човеците прехапаха езика си от болка и похулиха небесния Бог. Поради болките и раните си Ала не се разкаяха за делата си. Петата съдба е означена като тотален мрак, сред който хората от мъки ще прехапват езиците си и ще проклинат Бога на небето. Жителите на Нью-Йорк и Лондон и на други големи градове на Европа и целия свят разбират за какво става дума. Скоро даваха китайски големи градове, че се намират в мрак, мъгла. От този смог ли се казва? От смог. И затова хората се борят за чист въздух. Все пак българите въздуха, благодариме на управниците, че махнаха от България Кремиковци. Нали, аз имах приятели, които работеха в БАН, в метеорологията и съм ги питал. Има ли чист въздух на Витоша? На Черни върх въздуха е замърсен от Кремиковци. В Долно Камарци от Кремиковци идваше пепел по керемидите на къща. Тия, които беха го проектирали, мой братовчет, професор Потоманов, професор по физика и химия, когато са проектирали Кремиковци, са го извикали, за да си даде мнението по въпроса.
И той е казал: преди вас, другари, германците беха тука в България и те изследваха Кремиковци и казаха, че в Кремиковци няма достатъчно руда. Има руда, но е много малка. Тая руда може да се използва за правене на бои, но не за железа. За да направите вие такъв завод, трябва да внасяте коксови въглища, трябва да внасяте руда и тия железа ще ви станат златни. Не го правете, защото ще отровите въздуха на град София. И не само въздуха на град София. Некои читат, че по време на комунизма било журналистите са писали само това, което им докладват. Но аз имам списания по време на комунизъм, в които някои журналисти пишат: Софийско поле е отровено. Вие ядете плодове и зеленчуци от Герман, от Лозен, но тия плодове са пълни с отрови. Старозагорското поле е отровено. Там имаше завод за аз знам, че имаше за акумулатори, за такива оловно цинкопли. Какъв беше? Азотно торови. Също. Старозагорското. И ние си мислим, че нали, и ето, защо е така? Защото Господ каза, че ще стане поради безумието на човеците. Поради безумието на човеците. И сега, сутринта ли гледах една женица, защо ни лъжат, че България е бедна страна? Защо лъжат? Бедна ли е България? Не. Ако България си гледаше зеленчуците, скотовътството, дали, баща ми е бил на една, на едно учение, на едно учение в Раковица, и не знам, аз съм ми казал, баща ми беше инструктор по автомото и учеше генералите и полковниците, защото имаше една заповед от Панчевски, всички офицери без изключение да могат да управляват автомобили. Ако стане война, не може един генерал да се качи на автомобил и да кара. Ако е генерал на танкова дивизия, той трябва да кара танка, не само да говори. И така на едно учение го извикал Славчо Търнски и му казал: ела да ти покажа нещо. И той му показва палатката, в която е трябвал да спи Славчо Търнски. Отива там и Търнски дига възглавницата и под палатката една голяма змия се навива. Вика: служи ли са ми змия под палатката? И нещо казал на баща ми: ела тук, качвай се в Волгата да си ходим. И баща ми му казал: другар генерал, каква хубава трева. Аз съм бил воловарче. Кравите много обичат тази мека трева. Каква хубава трева. А тя расте толкова станала. И той казал: това не е трева. А как да не е трева, бе? Другаро генерал, бе, това е трева, бе. Аз я познавам, бе. Аз от дете съм бил във. Това е трева. Но не е трева, бе. Трева е, бе. И се препира. И той казва: не е трева, бе, Иване, бе. Това е масло, млеко, месо, кашкавал. Обаче българите сме проста нация. И сега като каже Димчо Губина, че сме проста нация, ти ли си най-умния? Но ние сме проста нация. Това, ако беше швейцарец, ще да стане на масло, млеко, кашкавал, а то е трева. Тая трева съхне и утре като пламнат пожарите, тя е готова да запали всичко. Защо? Защото сме много умни. Защото сме много умни. А какво има в България? Злато, сребро, уран, олово, цинк, манган, алумини, какви ли неруди има в България? Ето това продавайте. Това продавайте.
вие ще произвеждате желязо от без да има такава руда. Нема желязо, няма. Има желязо, но много малко. А другото всичко замина така. Продължаваме за това, което става по целия свят. И така мрак по цялата земя. Петият ангел изля чашата си върху престола на звяра и царството на тоя потъмня. Той я се помрачи и човеците прехапаха езика си от болка и похулиха небесния Бог поради болките и раните. Ла не се покаяха и казахме тия големи градове все пак в България, София. Се вижда, ако се качите все пак на щастливица и погледнете София през зимата, ще видите отгоре едно бял мрак, който все пак в сравнение с другите градове е по-малко. Библията предсказва, че по цялата земя ще настъпи нечувано смрачаване. Нещо трябва да се случи, да заизчезне светлината на Слънцето и Луната и на звездите. Вероятно става въпрос за някаква свърхестествена мрачина, каквато се появи над Египет и при разпъването на Христа. Аз го вярвам, че тоя мрак, когато Исус издъхна, е паднал над Израел и хората са почнали да се бият гърдите. Пален мрак, Господ го е допуснал. Какво е нещо за Бога? Колко е трудно да направи мрак над земята? Или да направи светлина. Да направи светлина. Дали? Застава един ангел тук в мрака и всичко тук ще светне. Всичко ще светне. През 16-та година в САЩ е наречена годината без слънце. Защото по всяко време на тази година в различни части на Северна Америка имало постоянен мрак. През юни са паднали 30 см сняг в САЩ. През юли загубите на реколтата са били много тежки. Тази катастрофа във времето била предизвикана от огромни количества пепел, изхвърлени от вулкана Тамборо във въздуха. През същата година климата бие по влиянието за закриване на Слънцето. Тимчо е запомнил, не помня коя година беше, аз чух една сутрин. Започва активиране на вулканичната дейност на Земята. Като започне това активиране, се появи един вулкан, къде беше? В Северна, в Ирландия ли беше? Исландия. Исландия. И знаете какво стана тогава? Спреха полетите. На цяла Исландия мрак. На цяла Исландия мрак. Идете на морените и ще видите какво има там на Витоша. Витоша е засъхнал за такъв изгаснал вулкан. Не знаем кога може да изригне. И като изригне земята, тая пепел ще затвори и слънце, и звезди, и всичко ще изчезне. Какво да се каже за растящата в момента активност на вулканите? По целия свят, а вулканите се увеличава активността. Така, Откровение 16.12. Шестият ангел изля чашата си в реката Ефрат и изсъхна водата и за да се приготви пътят на царете от изгрев слънце. Шестата съдба описва кървавата баня от битката при Армагедон, последната битка, която ще се води на земята. Тя ще има за последствие толкова кръв и развала, че кръвта на избитите армии ще потече на потоци в област от около 300 км. Въпреки, че във времето на танковете и самолетите войниците
на коне ни изглеждат малко старомодни, трябва да имаме предвид, че те ще се появят като кавалерия, която наскоро видяхме по филмите и която се подготвя в Китай, в арабските страни, в Иран, в СССР, подготвят кавалерия за битката. Значи времето е много близко. Големи кавалерийски единици в Америка показват в Китай. Тук в България не ни плашат, за да не се притесняваме. И тези единици, и танкове, и войски, и всичко ще бъдат използвани къде? Ще бъдат използвани на Армагедон. Суша са водите му и те ще пресекнат, защото това е земя на изтокани и те ще хвалят с идолските си страшилища. Коя е тая суша? Сушата на Вавилон, Ефрат. Знаете, нали, Вавилон е било тигър Ефрат. Кои са тия изтокани? Петолъчките. Червена петолъчки по Москва. Бели петолъчки в Штатите. Сини петолъчки в Европейския съюз. Жълти петолъчки в Китай. Кои са тия петолъчки? Звездата на Иштар. На магьосиците. На магьосиците. И за това ние казваме, намерите ли по дрехите си, по обувките, петолъчки, фърлете ги в огън. Фърлете ги, носат ви проклятие. Намерите ли череп и кости по дрехите, по обувките, по кецове, фърлете ги на буклука. Носат ви смърт. Запомнете го това. Носат ви проклятие. Нема да ви помогне медицината. Отказвайте се. За съжаление, аз съм се снимал. Като ученик бех тренира гимнастика, малко да се похвала, на средношколско първенство на град София бех втори на гимнастика. Но съм изгледал с един екип с червена такава тениска и с голяма бяла петолъчка. Така съм се снимал. Без да знам какво правя. Разбирате ли какво става? Ето ги изтоканите. И хората разчитат на тия изтокани и си казват, кой ще ни победи? Кой? Дявола е с нас. Наистина. Вчера поздравих един Иван. Ей, тук имаме ли Ивановци? Айде, брат Иван Смилов. А? Иван Смилов, ама той е... Иван е долу. И той Иван ми каза, аз говоря критично и към тебе, ти казва си, направя едно изказване, че обявяваш война на поднебесните сили. Чули ли сте аз да съм казал, обявявам война на поднебесните сили? Аз проповядам и казвам на младежите, младежи, не дейте да ритате дявола, не дейте да тъпчете дявола, не дейте да обявявате война на дявола и под небесните сили и нападналите ангели. Защо? Защото един ангел за една нощ може да унищожи 185 000 души. Един ангел, ако Бог му позволи, не можете да го тъпчете. Апостол Юда пише, Архангел Михаил, началника на небесното воинство, не посмя да изговори хулна дума против Сатана. Но каза, Господ да ти запрети. Когато се бореше за Моисеевото тяло там, нали? Така, ние не си даваме сметка каква власт и сила има. И апостол Йоан каза, целият свят лежи в лукавия. Така че аз не вярвам, или ако съм казал нещо подобно и така сте ме разбрали, отричам се от такива думи, че аз обявявам война на силите на поднебесното. Ние си не имаме представа каква власт имат тия сили на поднебесното. Тия сили на поднебесното. Но ние ще се противим на дявола. Аз съм казал, дяволе, напусти Кристина. Напускай.
напусти еди кой си, освободи я. Дух на рак, напусти. И той напуска. Защо? Защото човек е изповядал греховете. Ето аз ви казвам, през последните няколко години бяха изцелени около 20 души от рак. Тия хора са живи. Моята племеница преживя 36 години след изцелението и от рак. Димитър Шишков е дойде на Болина Ливада и каза, преди 37 години Петър Валей дойде в дома ми, аз умирах, Бог ми цари, ето 37 години съм жив и здрав и царен от рак. А рака е демон. Той няма да се помърдне, ако човека не си изповяда греховете. А това, че те хора са изцарени от рак, аз не съм ги изцарил. Мога ли аз да изцаря рак? Аз ви казвам. Не мога да изцаря хрема. Като имам хрема, не мога да си изцаря хрема. Та си изцарявам рак. Но в името на Исус се молиме, Бог заповяда на демона, а ангелът го хваща и го изфърли от човека. Святият Дух е, който лекува. Исус Христос казва, ако аз с Божия Дух бесове изгонвам, ако аз, Божия Син, чрез Божия Дух бесове изгонвам, и царението става чрез Божия Дух. Разберете го. Защо? Защото си напълниха къщите и домовете с изтокани, идоли. Пълно е домовете на християните. В който дом дой, ето. Отиваме, брат Цецов, от 50 години е църквата, две торби с книги, които са за буклука. Книги, в които пише за братята на Исус. Чуйте ме, пастири, ще горите в ада с тие проповеди за дъщерите на Дева Мария, за синовете на Дева Мария. Лъжете! Лъжа е това, разберете го. Лъжа, пише го в Библията, коя е майката на Яков, Йосия, Симон и Юда. Записано е. Не го проповядвай, това умишлено се проповядва. Повтарям го това. Брат Стефан ми се обади оне ден. Ето иде и сена, е тук, дето е сестра ли. Помните ли? Молей го, изсвърли Дан Браун от къщата си. Тая книга ти носи проклятие. Изсвърли шифъра на Леонардо. Изсвърли шестото клеймо. Изсвърли тия книги са идоли. Това са изтукани. Това са хули против нашия Господ, против Неговата майка, Света Богородица. Това са лъжи. Изсвърли ги. Ние трябва да знаем истината на враговете, за да може да ги критикуваме и да ги побеждаваме. И сина му Герасим се разболя от COVID и го приеха в Пирогов и изпадна в кома. На 38-я ден от комата Стефан изнася книгите на Дан Браун в Макоцево, запалва ги. И те още не са изгорели, когато телефона му звъни. Стефане, синът ти Герасим излезна от кома и сега се възстановява. Чувате ли ме, брата и сестри, които ни слушате по целия свят, очистете домовете си, очистете библиотеките си, очистете ги, разберете ми. Очистете ги и не дейте проповядва тая лъжа за братя и сестри на Исус. Нема такива. 16. Та глава от 13 и 14 стих. И видях да излизат от устата на змей, от устата на звяр и от устата на лъже пророка. 3. Нечисти духа, подобни на жаби. Това са бесовски духове, които вършат личби. Те отиват при царете на земята и на цялата вселена, за да ги съберат за война в онзи велик ден на Бога Вседържителят. А дявола, който ги лъстеше, какво, кои са тия три духа? Сатана, лъже пророка и лъже Христа и антихриста.
Те са обладани от бесовски духове. Те са обладани от духа на Сатана. Но какво ще им се случи? А дяволът, който ги лъстеше, биде хвърлен в огненото и жупелно езеро, дето е звярат и лъже пророкът. Те ще бъдат мъчени денем и нощен във веки и веков. А Господ Исус ни предупреждава, защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще покажат големи лизби и чудеса, за да прелъстят, ако е възможно, и избраните. И той казва, ето аз ида като крадец, блажене, който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол и да се не вижда срамотите му. Блазен оня слуга, чийто господар, кога дойде, го намери, че постъпа тъй. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше, кой час ще дойде крадеца, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Първо Солунци 5.2, защото сами вие трябва добре да знаете, че денят Господен ще дойде тъй, като крадец идва през нощта. Нема да го видим, нема да разберем кога ще дойде Божия ден. И сега последния, седмия ангел. Седмия ангел изля чашата си на въздуха, и от престола на небесния храм се раздаде висок глас, който казваше: «Свърши се!» И видоха светкавици, гърмотевици и гласове, и виде силен трус. Такъв голям и силен трус, какъвто не е ставал откак има човеци на земята. Великият град се разцепи на три части и езическите градове паднаха. Как ще паднат? А Вавилон, великият град, биде споменат пред Бога, за да му се даде чашата с виното от яростта на гнева му. Защото тъй ми каза Господ, Бог Израилев, вземи из ръката ми тая чаша с вино от ярост и напой с нея всички народи, няма изключение, при които те пращам, и те ще пият и ще политат, и ще обезумеят, щом видят меча, който аз ще пратя срещу им. Едра градушка, колкото талант тежка, валеше от небето върху човеците, а човеците похулиха Бога заради поразата от градушката, защото тази пораза беше твърде голяма. 21 стих. И така ще ви прочета тук малко от мнението на Дейвид Уилкерсън за това време. Може да си го намерите в интернет, ама сега не му знам точно заглавието. Седмата и последната съдба ще е земетръс с големи размери, придружен от градушка, чието зърна ще достигнат до 50 кг. Тя ще разрушава градове, ще изчезнат острови и планини, ще дойде опустошение. Някои смятат, че описанието на Библията за тези тежки зърна се отнася за големи метеоритни дъждове на Земята. Ако искаме да си представим приблизително ужасяващия гняв и страданията, нека си припомним хитлеровите концлагери, газовите камери, сталините акции за очистване на Биафра, Никарагуа, Пакистан, Афганистан, Багладеш, Виетнам и като попълнение вълна от по-голям терор. Умножете сега всичко това на 1000 и се опитайте да съберете всичко в няколко години. Когато сте направили това, ще разберете представата какво ще представлява голямата скърб на онези, които продължават да отвърлят Бога. Какво ще представлява Божия гняв за последните 3 години и половина?
И тук искам да ви прочета какво казва по този въпрос Дейвид Уилкерсън. Времето за всичко това наближава, но то не е най-страшното. Много по-страшно, тъжно и ужасно ще е, когато според описанието на Библията, грешникът трябва да падне на колене пред Христос, дошъл на земята. Грешниците ще се опитат да се скрият в плените и планинските пещери и да викат на планините и хълмовете. Паднете отгоре и ни скриете, за да избегнем този, който седи на трона. Ние сме слушали много проповеди, че Исус е съвършена любов, безкрайна любов. Но тук в Откровението пише гневът на агнето. Гневът на агнето. Така е записано. Аз не съм писал Библия. Защо? Защото хората, тази им шанс, не искаха да се покоят. Не искаха. Убийци, престъпници, прелюбодейци. Имате мирни договор. Вземете това мирен договор, бе, хора. Вземете го, прочетете, покайте се. И Господ ни е дал, че Он, който от сърце го приеме, ще бъде прият. Ще настане мир в душата му, ще настане мир в дома му, ще настане мир. Хората взимат мирния дух, пърлят го и викат, ще правим магии, ще кълнем, ще се занимаваме с водомагии, ще се занимаваме с карти харвони, какви бяха там, таро. Библията говори, че ще бъде създадена нова земя и ново небе, обновени чрез Святия Дух. Христос ще управлява като върховен цар и ще премахне всички войни, болести и мъки. Можете да се пресмивате на това пророчество. Може да не го приемате, да го отвърляте като глупава фантазия. Но така, както евреите вече са в своята си родина, така и християните ще седнат заедно с Христос, когато Той издигне царството си, а Той е много близо. Вярното това е едно страшно нещо, но няма никаква възможност да бъде подсладено или игнорирано. Предсказвам ви, че ако сега пренебрегнете Божията любов и отхвърлите и се противопоставите на Неговия глас, ще дойде време, когато буквално ще треперете в дрехите си, защото ще трябва да преживеете едно земетресение и ще видите дали после ще се смеете. Виждам картината на Дивинещия съд и Божието и Библията потвърждава всички тези неща. Веста на Бога към всички, които не са готови, е ясна и силна. Събуди се! Това, което става по света, е под влияние на свърхестествени сили. И никой не е в състояние да върне колелото на развитието, ако не си последовател на Исуса Христа. Идващия съд се отнася и до тебе. Ужас и отчаяние чака всички, които живеят само за себе си, без Бога. Без Бога. И така ние не можем да подслаждаме откровението и да казваме, абе, то е писано в Бог е любов, не се притеснявайте. И не дейте се заблуждава на това, тая доктрина на 50-та църква и на Божия църква, че малко преди да станат тия събития, тая страшна скръп. Исус ще дойде, ще грабне 50-ните християни и ще ги качи на една там планета и оттам ще наблюдават какво става на земята. Обаче какво може да кажат тия, които са били в Освенци, Бухенвалд, в хилядите и други концлагери на смъртта?
които са ги горели живи. Нали, аз ви казах миналия път, че бех в Бухенвалд. Германците ме заведаха в Бухенвалд и ми показаха камерите, където са драли кожата от гърдите на еврейски момичета и от тази кожа са си правили абажури, нали, от кожата на тия момичета. И след това са ги пърнали в пеща и са ги изгарали. И като ги изгорят, от тая пепел са торени, а Бухенвалд е на един хълм, така отгоре, а долу е равнина. Долу равнината са садили с картофи и са торели картофите с пепелта на избитите еврейски деца и мъже. А това какво е? Каква скръп е това? Малка скръп ли е? А тия, които са били в Беляне? А тия, дето са ги убивали и са фърнали телата им да ги ядат прасетата? Това какво е? Това какво е? Зверщина! Е го звяра, той е в тех. Той звяр е в тех. А тия, които са ги избивали в Гулак и там и другите концлагери на прочистването, на прочистването и брат Тодор Патриков ми даде катехизиса на Руската православна църква. Знаете какво пише това катехизис? Убийството по време на война не е грех. То е геройство. Убиваш врага, колко повече врагове избиеш, толкова по-голям герой. Особено тия снайперистите, нали сте гледали по филмите? Дебнат се, так, един, два, три, пет, десет и става герой. А Бог е на друго мнение. Всяка капчица кръв ще бъде изискана от това поколение. И сега е времето. Кайте се, брате, покайте се. Кайте се, който е лъгал, да спре. Който е убивал, да спре. Който е крал, да спре. Да спре, защото идва времето на въздеянието и тогава няма да може да ни се помогне. Но тук четеме, нали, тук няма да ги четат, тия той извадят. Тук да е Митул Кърсан, обещания, нали, цитиращи, подкрепящи 7 глава, за които Бог ни дава надежда на християните. Но всеки, който ме слуша, ще живее безопасно, ще бъде спокоен, без да се бои от зло. На Вениамина рече, възлюбеният от Господа ще живее безопасно при него. Името Господно е яка кула, праведният пребива в нея и е постоянно на високо. И кой ще ви стори зло, ако сте ревностни за доброто? И други, и други, и други, цяла страница Господ е обещал на християните през тия времена на голямата скръп, че ще бъдат опазени. Как? Не знам. Но ще бъдем опазени. Аз знам, защото много пъти са се опитвали да ме ликвидират, но Бог ме опази. Опитвали са да ме троват, сметил, солна кисела, изотопи, някаква специална отрова, за която ми казаха, че лабораторията на клиниката за професионални заболявания не можем да открием каква е отровата. Не можем. Могат лъжат. Лъжат. Но, ето стоя пред вас. На 88-та година карам. А тия, които се опитаха да ме ликвидират, няма ги. Верен ли е Господ? Ще ви опази. Така ще стане и през голямата скръп. Ще ни опази. Не бойте се. Но да се покаем и да чакаме Господ да дойде, да ни вземе и така с Него казва апостола, винаги апостол Павел, винаги да бъдем с Него.
Това е моята молитва за мен и за вас, да бъдем при Него и при светиите, при цялата вечност, защото вечността е много, много, много дълга. Много дълга! Ако имате въпроси към седемте язви, може да допълните, може да питате какво е писано още за тия язви. Още от първата язва се споменава за честава по времето, когато е антихриста. Над тези, които са приели белега му и са му се поклонили. Да. В момента има ли антихристи? Има. От Свети Иоанна Богослова има. А? От Свети Иоанна Богослова на сам се има. Не само от Свети Иоанна. От раждането на Исус. Да. Първият антихрист е Ирод Велики, цар на Израел. Да. И там пророка казва, сега не си спомням кой пророк, Михейли беше, или Осия. Сутринта ще умре цара и ще повикам сина си от Египет. Това е писано, че Исус ще бъде в Египет и тогава ще умре Ирод. И умре Ирод и ангела каза на Йосиф, вземе детето и се връщайте в Египет. Защото тия, които търсеха душата му, търсеха душата на Исус. Тия, които го убиха и разпънаха, са антихристи. Тия, които се кланят, повтарям го това, за тия, които нали, може да не са чули миналия път, аз го разказах това един ден. 1995 година, през декември, ми се обадиха по телефона съпругата на брат Стефан, дякон, Конгрешанската църква в Самоков. Брат Петре, моля ви, елате, защото мъжът ми се парализира. И ние се дигаме с брат Димитър Количев, отиваме в Самоков, но не знаеме къде живее. Отидахме при брат Георги, един много мил брат. Сигурно и той е покойник вече, тогава беше възрастен, той ни заведе. Брат Степа лежи парализиран. И ние се молим. И аз виждам видение. Виждам митинга на ПКП, или БСП, на който проповядва и говори Жан Виден. Брат Степан се качва там, трибуната, отива при Жан Виден, коленичи и си слага главата до краката му. Това е видение. И аз го питам. На изборите са били на 18 декември 1995 година. Брат Степане, защо си гласувал за БСП? Ти си дякон, ти си християнин. Ти знаеш ли БСП каква партия? Тя не е ли партия на антихристите? Те християни ли са? Те християнска партия. Той мълчи. Защо си гласувал за БСП? Той мълчи. Жена му изплака и каза, моли го, не отива изобщо да гласуваме. Ти си дякон църква, не се занимавай с тия партии. Бе. Абе, не отивай да гласуваме. Тогава той предови малко си. Да, гласувай за те, защото те обещаха, че ще увеличат пенсии. Увеличиха ли ти пенсията? Еми, обещаха се ги увеличат. Е, увеличиха ги, да. И заплатите увеличиха. Моята заплата беше 24 000 лева по времето на Жаби. Но един хляб беше 700 лева. 700 лева. Увеличават. И ето бе, увеличихме ви. Заплатите, какво искате? А цените? Днеска на обед телевизията показах. Домати 8 лева. Салата 5 лева. Една маруля 5 лева. Домати, какво е два домата, 8 лева. Какво е това? Ама какво искате? Нали ви увеличихме? На пенсионерите
дадохме ви по 120 лева. По 120 лева ви дадох, а тия увеличена цени. Те хората на глупаци ли ги пратят? И питат там жените. И те викат, еми, какво да правим? Стискаме парите от тук, от там търно да стигне. Търно стигна. Търно стигна. Не може. И така, отговарям ти. Какво е направил брат Стефан? Поклонил се на духа на Антихриста. И когато ние се молихме, той каза, че топлина е минала по краката. И ние се развих, слава на Бога, Господ го изцерява. Но след няколко дней се обади от Самоков, брат Стефан почина. Аз мисля, може да греша, аз мисля, че Бог го изцери. Но като сме си отишли, той е започнал да роптае. И е казал, абе, тия ли ви, Количев и Петър Ванович ми дават акъл за кого да гласувам. И ако го е казал, Святия Дух се оттегнал и си е замил. Така става. Мисълта ви е, маса хора днес се кланят на духа на Антихриста. Маса хора. Тие, които държат в домовете си, Дан Браун, са вкарали духа на Антихриста вътре в домовете си. Вътре в домовете. Разберете го. А така, че ще има по времето на Антихриста тия 3 години и половина, тук Дейвид Уикърсън казва, какво ще бъде. Той казва, сега е така, а може да си представите в 1-3 години какво ще бъде. Но въпреки това, ние очакваме, че Господ ще защити децата си, ще защити своите си, ще защити евреите. Няма да стане. Каквото и да правят, каквато и армия да измислят, от луната да обстрелват Израел, Господ ще ги... Мой брат Учет беше в Сирия по време на тази война. Това нещо никой не го казва никъд. И той казва, танковете на сирийската армия се стопяваха веригите на танковете и те въртат на место. Колелетата буксуват и запиват, танковете се забиват. И когато аз изпомням Косигин, предупреди Моше Даян, министър на отбраната на Израел, че ако влезат в Дамас, ще срещнат съветски войски. Знаете ли какво отговори Моше Даян? Не се страхуваме от съветските войски. И с тях можем да се справим, но сега си имаме друга работа. Това му беше отговор. Ама не те ще се справят. А кой ще се справи? А Бог ще се справи, бе, хората. А Бог ще ги насмете. Бог ще се справи. Той казва, ето го, писаме, пророк Захария, четете там. А в последно време Израел ще бъде светило, огън, околните народи слава. Какво ще се случи? Ще се запали слава. Малко ли е това, представяш 6-дневната война? 6-дневната война. 900 хилядна армия излиза на война. 900 хилядна, 1 милионна армия срещу 60 хилядна еврейска редовна армия. И още 100 хиляди жени и старци. Жени и старци. От тогава жените в Израел служат войници. Служат войници, ако идете в Израел, ще видите млади войници с автоматите, обикалят и дежурят. Защо? Защото бранят страната. И тази 900 хиляди армия стана за смех. Защо? Защото Господ направи. Направиха ги за смех. И така ще бъде и за напред. Ама това ще направи. А ние, такива организации. Нищо не мога да направя. Ама нищо не мога да направя. Съжалявам, че трябва да го кажем. Аз говоря истина. Владимиров, този е полковник, за който ви казах, че се моля сега Господ да бъде покаян. Пламе за яката тук и ви.
Ние знаеме как да се справиме с враговете на партията. Ще ги чезнеш, ще те ликвидираме. Знаете какво му отговори? На бодлива крава Бог рога е дал. На бодлива крава Бог рога е дал. Но ми стана мъка, зале. Мъка ми стана, защото той е готов да убива. Защо? И защо ми отговори така, когато го пита? Той вика, Исус изобщо не е съществувал, то не е историческа личност. И когато аз го попита, а ти обичаш ли? Той изключи, стиснати, мразя го, мразя вашия Христос. Знаеш ли защо го мразиш? Защо? Защото съществува. Защото е жив. Как можеш да мразиш нещо, дето го нема, бе, човек? А кой те кара да го мразиш? А духът на Антихриста. И сега нека ми чуе. Владимиров, покай се. Ти си бил служител на Антихриста. Ти си се поклонил на Антихриста. Ще пиеш от чашата на Божия гняв. Ако не се покаеш. И Бог ти дава шанс. Вземи един мирен договор. Вземи и кажи. Господи, съжалявам, че съм си пропилял живота. И цел живот съм се борил срещу Тебе, Исусе. А той, между другото, един ден беше така настроен малко. И аз го питам, защо бе? Ама какво ти е направил Исус Христос? Ама какво ти е направил, бе? Защо си нежен толкова? Той си замисли и казва, на 6 години на възраст ме приеха в Суворовско училище. И от 6 години ми говорят, че най-големият враг на партията е Исус Христос. Чувате ли ме, комунисти? От 6 годишна възраст му говорят, че най-големият враг на партията е Исус Христос. И така са го обработили. И тия хора какви са? Те си са служители на духа. Така че брат Панчо, Антихрист още като личност, сега някой ми каза, че между другото, няколко думи за Антихриста, четах вън ден една брошурка, започнах да я чета, че той ще дойде от Дановото коляно, а Дановото коляно се е заселило в днешния Яфо. Яфо, Газа, а Газа е била територия на филистимците. Но там се е заселил Дановото коляно. И много от светиите са на мнение, че Антихриста ще произлезе от Дановото коляно, защото баща му, нали, Яков каза, Адам ще бъде змия на пътя. Змия, коя е змията? Сатана. И Антихриста, в Антихриста ще се всели духа на Сатана. И между другото Яфо и Тел Авив, тая територия, оттам ще излезе Антихриста. Така считат свети. Така считат свети. И те ще му повярват. А като минавахме през Тел Авив и показаха едно огромно здание, стъклено здание, и екскурзоводката казва, тука, в това здание, са приготвени елементи за храма, украшенията за храма, диамантите събрани от целия свят. Огромни богатства се намират в тази сграда. И ще дойде време, когато ще се каже да почне строежа на храма. Всичко е готово. За много бързо време ще бъде построен, украсен, всичко готово. Там. А къде се пази? В Тел града, в който е живял Дан. Защото, нали знаете, златния телец, който те си поискаха да им строи Арон. И хората ми питат, абе то Арон, нали е Божик пророк бе, абе как не сте разбра, че искаме да си имаме Бог, който да си го гледаме и той да ни води. И днеска хората искат да видят някакъв Бог, който да ги води.
Но времето на Антихриста, времето, за което ние четели за тия язви, те си продължават и сега. Ние виждаме тия неща, които стават, това е една подготовка, едно предупреждение. На 1 януари миналата година сънувах страшен сън. Страшен сън. Ужас. Видях земята. Нямаше нито едно дърво по земята. Всичко беше изгоряло и унищожено. Такава пустиня беше станала земята. Това ще стане с земята. И тогава ще дойде Исус с новия Йерусалим, който, не си спомням, мисля, че беше 3000 км квадрат, 3000 дължина и 3000 ширина и 3000 височина стена, в който ще събере християни на тая земя. На 3000 метра, може да си представите, мисля, че 2000 е до Москва, София, Москва е 2000, още 1000, сигурно до Пекин, един такъв квадрат на земята с стени по 3000 метра височина и нали, отгоре може да ги атакуват нали, от космоса, ако те сега бързат да се заселят на Луната и на Марс, да оттам да създадат бази, от които да обстрелват царството на Исус. Няма как да стане, като ви духне Господ и ще изчезнете от Луната и от Марс. Защото така казва Господ, Божието Слово казва, ще ви позволя да се качите на звездите ни, оттам ще ви съборя. Оттам ще ви съборя, записано е в Библия. Ще ви позволя. И когато летеше в космоса Комаров, баща ми дойде и казва, абе, какво ми говориш, вика, за Библията? Вижте, те летат, вика, в космоса. Викам, кой го лети, вика, Комаров? Викам, татко, наши копеше Библия. Какво? Ще ви позволя да се качите на звездите, там ще ви събори. А, ще ви събори. Не може да го събори, бе, Комаров се лети сега, бе. Е, то беше надвечер, сигурно били преди 8 часа, то 8 часа пуска новините, отиде, пусна новините. И се върна и вика, а, Петре, какво е там? Абе, паднала бе. Ма кой е паднал бе? Ма Комаров бе. Ма викам, ама аз казах ли ти, че ги съборим? Казах ли ти, че ще ги съборим? Ще се качите на звезди. Е, заповедай, качете се на Марс. Но ще ви духна, там и ще ви съборят. Кажи. Сега вече в този ред на разговор, Светия апостол Петър казва, че стихиите ще се разложат на елементи и всичко ще изгори, ще изчезне. След това Господ говори, ето, сътворявам ново небе и нова земя. Сега, и това е тайна, това са тайни, но като заведем тия факти, къде е то нови Йерусалим? В новата земя или на старата земя? Не искам отговор. Отговора, брат Христо е, не знам. Точно. Защото много хора бързат да отговорят и грешат. Бързат да отговорят и грешат. Защото ада бил някъде не в недрото на земята, ама като се стопи тази земя, къде ще дава? А пише там, че до вечно ми е кое димът, от това ще се издига. Ще има огнено езеро. Това огнено езеро ще се станат хората пред големия бял престол. На този голям бял престол ще се яват уния, които не са поискали да се покаят, които са мислили, че са добри, които са мислили, че може и без Исус Христос. И като Йонка да ме чуе, тя проповядва, че може да се отиде при Бога без Исус Христос. Не може, запомнете, това е ерес, която Йонка я проповядва. Йонка е научил от некои араби. Може да се отиде при Бог Отец без Исус Христос. Не може. Не може, разберете. Защо? Защото присъствието, сега гледам ги тия, дето се явяват при Беле ходили на небето в тронната зала, бе. Как ще отидеш в тронната зала, бе? Знаете ли какво
видение имах за Васко, когато брат Васко почина. Васко стои пред тронната зала и цялото небе не е синьо, а е огън. Това е Бог. Как сидиш там? Аз ще танцувам пред престола на Бог. Как ще танцуваш, бе, момичета? И ги слушам там, Белек ги предава. Момичета ще танцуват пред престола на Бог. Те какво си въобразят? А, Исус е така. Един, дали пастир или един някакъв. Не четат Словото Божие. Гнева на агнеца се излива върху земята. Гнева на агнеца. Кой е това агнец? Исус. Защо? Защото той казва: от кръвта на Авел до последната капчица кръв ще я изискам. Ще я изискам от това поколение. Моя брат Фоти Янев. Помниш ли Фоти Янев? Забравя. Сървам съм, че един мой съученик, Атанас, се казваше, Атанас, забравя какво е. Кюрчийски. Кюрчийски. А брат мой в Държавна сигурност, полковник, поне се върши. Ми каза, Фоти Янев и Костадин Бранков са представители на кръста, а аз съм представител на петолъчката. Чувате ли кои са антихристите? Представителите на петолъчката. Те носят духа на антихриста. И затова те ще умрат. И аз казвам на Фоти Янев, казвам на Бранков, Бранков се скри некъде и чезна, а Фоти Янев се качи на Авона и каза: другата неделя ще продължим. Но, ако Бог е решил да ме прибере, аз съм готов. Търква си към село, пада пред Пирогов, насъд го Пирогов и там мира. Аз виждам във видение, че от източната страна на тия сгради на Пирогов го облъчиха с някакви лъчи и той падна на земята. Облъчени са го с лъчево оръжие. И той умря. И Панталей е забравил, за съжаление. Но идва една личност пред Пачо Киров и пита брат Панталей на вратата: как се приема смъртта на Фоти Янев? А той отговори: ами нормално. Нормално се приема. Те се очаквали, че като умре Фоти Янев или Пачо Киров, ще се паникосат хора. Ами какво като умре Фоти Янев? Като умре Петър Велев, като умре той или он, какво? Абсолютно всички, които са се родили на тая земя, ще умрат. Освен, ако са живи по времето на идването на Исус, и тогава битно око ще се променят. Но пак ще стане промяна. Тая промяна ще стане. И какво от това? Е, тия, които го убиха, какви са? Антихристи. Ами антихристи са. Добре, има ли други въпроси? Или може да питате, може. Имам един въпрос. От битие. От битие, може ли? Може. Чети. Първата глава, 15 стих. Чети. И Господ Бог каза за Каин, става въпрос. Именно всеки му, който убие Каина, седмократно ще се отмъсти. Тогава Господ Бог тури на Каин знак, за да го не убие никой, който го срещне. Искам да попитам, какъв е този знак, който Бог му е сложил? Бог казва в 10-те Божии заповеди: не убивай! Не убивай! И няма, сега като казва Господ, че от всяка капшица кръв Господ ще я изиска на земята, той ни казва, че това е работа на другаря Сталин или на господин Хитлер. Това не е техна работа да отмъщават или да проливат кръвта или да раздават правосъди. Това е работа на Бога. И затова
Некой човек, който да е извършил колкото и да е извършил убийства, не трябва да бъде осъждан на смърт. Не трябва да бъде осъждан на смърт, за да му се даде шанс през неговия живот, когато е в затвора. Може да го съдят на доживотен затвор. За съжаление, в щатите все още има щати, в които има смъртно наказание. Да не осъждат ги там на електрическия стол. Но повечето щатите вече и там смъртното наказание е забранено. А аз тук чувам някои сестри, трябва да възстановят смъртното наказание. Абе, сестро, абе, млъкве, бе, как ще възстановят, бе? Абе, защо убиват? Защо крадат? Защо лъжат? Абе, не може, Бог им дава шанс. И Бог дава шанс на Каин да се покае за това, че убил брат си. Сега дава шанс на тая майка, дето убила двете си деца. Нали чухте ли? Една майка убила децата си. Мирата себе са друга майка и тя убила дете. Майки убиват децата си. Какво е това? Демони. Това са бесове, които обладават тия хора. Какъв е тоя знак? Не знам. Не знам какъв е знака на убийца. Но нямаме право да го убиват. Нямаме право. На това ето, аз съм ви казал за Георги Божилов. Пред мене във влака каза, с тая ръка съм разстрелял 350 души. 350 български семейства ги е разплакал. Нямаме право да го убива. Нема. А на мен ми казва, иди в Света София и запали една свеж за здраве за Георги Божилов. Тия не ми представа Божията ми. Защото ми казаха там от Макоцево, неговата вила се е чувала как крещи нощно време. Не съм виновен, не съм виновен. Разстрелял е 350 души и не е виновен. И Бог иска този човек да се спаси. Този човек да се покая, да извика към Бога, да извика към Исус. Исус е готов да го помили. Исус е готов да го помили. Но съня, който е сънувал Войчо ми за него показва, че не го е помилвал. Не го е помилвал, защото му е показал на дълга маса. Това са избитите от него. Натрупано с ясни епитета, весели хора, а то окован в вериги и стои дома. И наблюдава избитите от него, които са в него. Така и Кан, ако се е покаял, добре. Ако не се е покаял, не е добре. И затова, след смъртта на Абел, човечеството се раздели. Синове на Каин, синове на Абел. Синовете на Абел страдат, убиват и мъчат. Синовете на Каин убиват. Те разстрелват, те убиват, те правят ред и дисциплина на земята, но ако не се покаят, ги чака. Страшен огън. Страшен огън. Пише в Откровение 21-22 глава. А вън, там, в огненото езеро са убийците, магиосниците, прелюбодейците. И кои беха другите? И всички, които обичат и вършат лъжа. Кръците. Там в огненото езеро. Ако не се покаят. Ако не се, но може да се покаят и затова ви казвам. В Христовото царство ще бъде пълно с бивши убийци, бивши прелюбодейци, бивши крадци, бивши лъжци, бивши, но настоящи няма да има. Защото и сега е време. Тие, които сме лъгали, които сме краднали, които сме вършили други грехове, сега е времето да кажа, Господи, съжалявам, прости ми, колко е лесно да се каже. Нагрубяваш някой човек и да му кажеш, съжалявам, излъгахте. Братко, излъгахте ме. И получаваш прошка на греха. Продължаваш да лъжиш и да мажеш
и да се опитваш да ме убеждаваш, че си прав, няма да стане. Тогава Господ ще каже, айде, щом си толкова праведен, плащай. Плащай за греховете си. И апостол Петър говори, и апостол Петър, Павел говори, и Соломон говори за тия събития, които ще станат, които са станали, помнете това, в Египет ще станат и върху цялата земя. Те ще се изпълнат. Те ще се изпълнат. Така че тия епидемии, тия коронавируси, не знам какво, това не е случайно. Това не е случайно. За мене те са демони. За мене Господ ми показа, че коронавируса е демон. Колко пъти да се имунизираш, той е демон, ако извърши смъртен грех, ще дойде и ще те порази. Ето, аз ви казвам, Мартин Димитров се е имунизирал два пъти. Той, дъщеря му и сина му. И сега и тримата са болни от коронавирус. И тримата. Пламен се обади, Мартин Димитров. Две инжекции са си поставили, по две, нали, всичките, и в момента са болни от коронавирус. Така че, едва ли инжекциите ще ми... Това, ваксините ще могат да ви помогнат, ако извършите смъртен грех. Извършите ли смъртен грех? А от друга страна ви казах за една сестра в Пирогов, обажда ми се в 12:30, един, около 1 часа беше през нощта, пожар ми звъни, умирам, умирам. Лекарите казаха, 80% от белия дроб не работи, нямам въздух, умирам. Това правили, правих, това правили, правих и това правили, правих. В името на Исус коронавирус напусни тялото на тая сестра. Сутринта я изписват от Пирогов. Съвършено здрав. Съвършено здрав. Какво е това? Кой я души? И демона на коронавирус. Демон. Демона я души. И така ще се молим и за брат... Тодор Патриков, за една сестра Полина, Поля, тя е в Холандия, от коронавирус. Двете деца беха, не можеха да говорят, там са проговорили, но са в някакво училище и са започнали да говорят първо на английски език. Господ да ги изцели напълно, а да изцели и майка им, за да може да си ги отгледа. Съжалявам, че забравих списъка на тия... Вие знаете, имам един списък, в който се молим и за болните. А тук са ми дали един друг списък, ще го представим и Господ го знае на латински и на български. Добрина Кирова, Донка Колева, Евгения Чиркова, Лилиана Тожа Йотова, Панайотова, Йорданка Банкова и така нататък. Те... Петре, искам... Кажи. Славя Бога. Искам да ви благодаря и на всички брати и сестри, че Бог си грижи за мене. Искам да благодаря на Бога, че ми помага. И то много ми помага. Много. На моята възраст. Благодаря ти, мили Божи. Миналата година бях нощен лекар. Вие сте се молили тук за мене, за учител. Бях на преглед април месец. Казаха да отида след 6 месеца. На преглед, аз отидам след 8 месеца, сега на края на декември. Оказва се, че нямам никакво подобрение, никакво влушаване. Както съм си била на прегледа на първия, така съм си и на втория.
Искам да ви благодаря и за това, че тук много пъти ще се молили за мене. И аз не съм била далеч от вас. Непрекъснато съм си слушала, аз понеже съм зле се слуха, проповедите съм си ги прослушала, което ме е притеснявало единственото нещо. Има телефонни звънения по време на проповедите. Това е много неприятно. Но въпреки всичко, аз съм била винаги с вас. Споделих се с сестра Розалия, че от много време не хода на църква. И тя вика, ела, тук ще си слушаш, да дойда при вас. Викам, аз съм си била в тая църква и си идвам пак в моята църква. Благодаря ти, мили Боже, че се върнах тук. Благодаря ти. И какво ми ще случи тук, напоследък, откакто се върнах в църквата, бедствие едно след друго. Аз молих брат Петър да се моли за мене, то куче ме хапа, то какво ли не ми се случва, крадоха ме по тролея и много няма да ги изброявам. Но сега в новата година, в събота на Господната трапеза си бях тук, прибрах се вкъщи, спах си много добре и сутринта, като станах, седнах на кревата и исках да стана. Не мога да си изправя. От кръста надолу краката, от слабна ли не мога да стоя. Не мога. И боли. И боли. Аз почнах да плача и да викам към Бога. Мили Боже, помогни ми, какво се греших пред Тебе. Моля Те, помогни ми, изцели ми кръчетата. Моля Те, това беше целият ден. Едва намерих бащунто училка, с тях се придвижвах, но той легнаше с извинение. Така ми на целия ден, нощта не спах въобще, болки, боли, боли. На следващия, втория ден продължиха болките. Продължих да лежа, да чета Божието слово, да се моля, моля Те, Боже, и ревях, плачех. Какво се греших толкова пред Тебе, Господи? Помогни ми, прости ми, Господи. И на третия ден, срещу третия ден, през нощта почувствах, че нямам болки такава в краката си. И на третия ден почнаха да отслабват и да ми се възвръщат силите на краката. Споделих се с сестра Розалия, че това, което съм преживяла, просто не може да го повярвам, но се случи с мене. Трябваше да отида до аптеката да купа, имах мазила в мазахата да ми помогне нещо. Спокойно отидох до аптеката, беше третия ден след обед, така късно отидох до аптеката, взимах лекарствата. И на четвъртия ден, през нощта, аз не усетих никаква болка, ставайки, потърсих бастуната да се подкрепя на този. Аз се изправих. Силите ми се върнаха в краката. Никаква болка не чувствах. Както дойде така изведнъж това чудо, така си отиде. Е, ясно, ясна е картината. Искам да ви кажа и това, че аз съм непрекъснато с Божието слово. Чета си го всеки ден. Даже сега съм стигнала до 25-та глава на Битие. Миналата година много пъти съм го прочела. Миналата година го четах и Стария, и Новия Завет едновременно. Обаче по-добре да ще се чете подред. Не така. И другото, което искам да споделя с вас, да ви кажа, че аз никога не съм помислила, че нашият Бог Исус Христос има брати и сестри. Това ме е навело 19 глава на Евангелието на Йоанна, какво пише? Когато Исус Христос е разпънат на кръста през смъртния си час, какво вижда Той? Вижда майка си, вижда любимия си ученик. И какво казва на майка си? Ето, сина ти. А на любимия си човек казва, ето майка ти. И от този час Той я прибра у дома си. Какво повече такава трогателна грижа за майка си? Ако имаше брати и сестри, щеш ли да стане това? Не. Така че, брати и сестри, благодаря още веднъж на Бога за всичко, което е направил за мен за този момент, което прави в момента и което ми предстои.
Благодаря му. Благодаря и на вас, братя и сестри. Сега, сестра Розалия. А тя сама ли живее? Да. Сама е, не има родин. Има син, син и дъщеря има. А? Има син и дъщеря, Буцки. Ама къде са? Моля? При нея ли? Семейство други. А, на друго место. А тя живее сама. Сама живее. Сега, това, което тя разказва, явно я е нападнал някакъв демон. Но тя трябва да внимава от кого взима храна. И тук искам да ви кажа, моля ви се, тук няма да носите никаква храна. От църквата няма да носите храна. Защото аз не ви обвинявам, но вие без да се усетите, ставаме така съучастници. Само ако ти е имен ден, ако ти е рожден ден, черпиш ти. А не да ти даде некой, дай това на Петър Вера. Нали? Защото аз ще го пърна това, дето ще ми го даде, че еди, кой ще ти го даде. Но не внасяйте в домовете си такава храна. Защото става по света има вече такива организации, магиостически, пусти я да излезе. Поставяме някъде. Дошъл е от Америка, колега на Димчо. Организация има там такива. Сатанисти, които се разпределят по църквите и отиват в църквите и кълнат. И носят магиостническа храна и хранат хората. И ти като вземеш от тази храна, тя е прокълнат. Затова ви казвам, не дейте, както казваше брат Борго, хапнеме първия залък и тогава се сетиме, Боже благослови храната. Каквото и да ядеш, моли се Бог да го освети. Моли се Бог да го очисти. Но може и друго да прави. Сега аз излизам пек първа смена на работа, спах у сестра ми, сутрета излизам 5 часа от външната франа, хващам. Бравата, да затворя вратата и лъката ми се залепи с нещо, което е като лепило и мръсотия. Обадих се на телефона, не пипайте нищо, дъщеря и се разболя от рак. А докато погледнах надолу, по стълбите тича една руса жена, подгоних я, ама тя изглежда и състезателка на 400 метра, дълго бяга. Бяга магиосница, мажат вратите. А мой, там където ми е звънеца, моторът за звънеца е намазан, нещо с лепило, с някаква мърсотия. Аз не си натискам звънеца, но ще дойде брат Христо или Панчо, ще го натисне и ще му се залепи тази магия на ръката. Нечестивци! Нечестивци! Ходят по домовете, мажат! Мажат! И затова Господ да ги смъбре. Ема, ние да ги обичаме. И, ко брат Томо, Бог да го прости. Моля ви се, братя, по канал едно. Ако намерите яйца, или мърсотии на вратата, или намазана, моля ви се, не го пърлите в течаща вода и в огън. Защото магиосниците след това страдат много. Много страдат горегите магиосници. Фърлете го в огън, а фърлете го в течаща вода. Намерите ли? Нали? Чухте за тази цвета. Моли се, защо Господи съм на тая мъка? Защо съм на тая мъка? Защото оскверни банята на Петър Велев. Защото оскверни. Какво оскверила не знам. Какво е мазала по банята ми не знам. Аз съжалявам, че побързах да й кажа, аз ти проставам и Господа, но трябваше да я питам, какво си правила в банята? Какво си мазала там по стените? Какво? Какво направи? А аз очаквах, че Бог ще изцери, но не я изцери. Не я изцери, отиди си. Дано да я простил. Аз си прощавам. Аз си прощавам, но и на други прощавам, но Господ ми каза, ти прощаваш, но аз няма да я проща. Я не ме представа за Божията справедливост. Ние сме готови, ние им прощавам. Защото знаят какво говорят и знаят какво вършат. Знаят.
И така, да ви прочета нуждите. Има ли друг някой? Кажи, брат ми. Пак и пак ще благодаря на Господа за това, че 15 декември бяха малко минусовите температури и тези, които сте с локалното плене, Господ показва милост. Да. Молим го и сега и януари, и февруари, па и март да покаже милост. Като? Моли ви се, после ще имате дума. Пробър морме, те са всичко се записа и после трябва бига събралито шуми. Извинявайте, ако нещо не би съм предизвикал за лошите разговори. Да има подходящи природно-климатични условия, за да има брат Петър нещо, че сиромасите не ги включи тук. Хляб, зеленчуци и плъде за сиромасите, богатите му си внесат. Предварително благодаря, защото Господ слуша молитви. Ама ще си купи си 8 лева домат. Това са грабители, брат Петър. Трябва да се молим за тех. Аз не вярвам, че тия домати струват 8 лева. Това дето ви е призва 8 лева ли? Кажи ме. Обещах на един бивш мой... Мати и маската да може да се чува. Да, обещах преди 2-3 дни имах телефонен разговор с бивш мой колега и приятел така от спорта. Голям спортист беше. И то да скоро дори, малко по-малко от мен. Намира се в момента в хоспис, казва, чака си края. Рак с разсейки, болки, нестихващи болки, които не му помагат и обезболяващите, които му слагат. На моменти има отдих. Заговорих го, събрах така кураж и го заговорих за Бога. Той и отпреди това знаеше, че съм вярващ. И освен за това, че го има Бог и че дори го свидетелствах как преди година и нещо, докато бях болен от коронавируса, освен молитвите, с които ме подкрепяха братата, брат Христо, брат Панчо и други там, и брат Юрий, се обаждаше по същото време и ти си бил болен. Нямахме контакт. Така. И освен молитвите, разбира се, и на Боже, и на съпругата си това, че не позволи да постъпя в болница, където с моите сълни апнеи, ако ме бяха интубирали, да не говорим какво щеше да стане. Също по него време, и аз му го засвидетелствах това нещо по телефона, че докато освен молитвите, че Бог ми напълнеше моментите, в които за най-срамните и най-долни мои прояви в миналото, свързани с покаянието. Той ме разбра и че вярвам, че това също е изиграло голямо, че това е, което дословно му казах, че това е, което отвори врата за протичане на Божията милост и изцелителна мощ. Сега, аз не мога да му обещавам, че ще бъде изцелен, но важното е да бъде спасена душата му. Той ме разбра, показа, че ме разбра и каза, ще го, ако Бог му по същия начин подейства подобно, да му напомня тия, за всички грехове ще се обръща към него и ще се моли и ще иска Бог да му прости. Попитах го изрично, искаш ли, съгласен ли си и искаш ли името ти да бъде включено в списъка на тези, за които се молим? Каза да. Да. И го обещах. Казва се Павел. Павел, нека бъде включен в това. Някаква страхотна радост, въпреки че научавах от него
това беше като скръбна вест, нали, като скръбна вест за това, че е на този хал, в това състояние. Но когато прие моето и свидетелството ми, и предложението ми, и това, което се опитах да му, което направих, за да му насоча към, да, което му казах, за да го насоча, че го прие. Изпитах тази радост, за която и ти свидетелстваш. Значи вярвай, че ще има резултат. Когато има отворена врата за човешкото сърце. Слава на Бога! За Павел ще се молим, Павел, и вярвай. Много усърдно трябва, да. Каквото и да се случи, да. Една душа да се спаси не е малко работа. На небето какво е? Радостен празник. Радостен празник. Добре. Лора, кажи. Ами за майка ми, че нещо не може изобщо да ходи, и е страх даже да тръгне много. Добре, да се молим за Емилия, за краката и... Ще се молим и сега да ви прочита тия бележки. Да се молим за Божият план за България и Израел и срещу насилствената вакцинация. Аз чух снощи по телевизията, че новия министър-председател каза, че в България, докато те са на власт, няма да има насилствена вакцинация. Ама няма да може да бъде. Ай, може да няма. Но... Ето няма това. Няма. Молитви. Лиляна Петрова, 85 годишна. Павлина, 65 годишна. И 77 годишна сестра от София. За здраве, сили и защита, спасение на семейството. Брат Веско, за освобождаване от зависимости, баща му, брат Илия, и майка му, сестра Йоланта, за здраве, сили и спасение. За брат Здравко, пълно изцеление след изгаряне трета степен. За брат Александър от Горна Оряховица и за неговата жена Светана, за пълно изцеление след операция от рак на картата или на работа ли беше ли там. Брат Неделко от Италия, за дъщеря Дебора на 12 години, родена е с киста в главата, иска да я оперират. Молим ти сега тази киста Бог да я премахне с негова милост. Аз си спомням нещо за това момиче, когато беше малка, преди доста години. Ние се молихме за това дете и тогава Господ каза, че трябва, че липсва някак нещо в организъм и някакъв ензим. И той да поиска от лекарите да му направят изследване. И той отива при лекарите и казва, че трябва да направят това и това изследване на техната дъщеря. Те се смеят и казват, ама ти откъде знаеш това? Няма такова нещо, детето ти е здраво. А ако това нещо липсва в организъма, човека не може да расте, остава си чудже. То обаче настоява. Тогава той казва, бе ще си плата, бе, искам да ми направят изследване на детето. Защо те виждат се с жена му, че това дете не расте. Правят му изследване и се оказва, че това откровение е истина. И лекарите се фащат за главата, почват да му дават това лекарство ли, какво ли, и това му вече почва да расте нормално. Обаче сега пък има нещо, това в главата. Какво, да кажем на брат Неделко? Наследствена обремененост. Разберете го това. Той трябва да вика към Бога за очистване. А и детето е 12 годишно, може да каже. Почитам, обичам баща ми и майка ми, но се отричам от греховете. Не само се отричам, но осъждам греховете на родителите. Не ги признавам. Дали?
тогава Господ ще подейства. Защото Везекиил казва, ако някой син види греховете на баща и ги одобрява, той ще бъде наказан за греховете на баща. Но ги отвърля, той няма да отговаря за греховете на баща си и въобще на отците си. Абе, защо Петър Чакиров си го задръства? Защото се повтаря. Повтаря. Отдолу пише. Може ли да кажа нещо за Петър Чакъров? За кое? За Петър Чакъров. Кажи. Да се помолиме за него, че не е добре никак, но само искам да кажа това, което научих от майка му и от него. Да се знае истината за него. Значи тези икони, които той е имал, много икони. Да. Той ги е дарил на църквата, където е брат Илия в Правен. А брат Илия служи в едно село. И тези църковни икони са станали църковни. А католическите икони, Магдалена, майка му, каза, че ги държи в една кутия. Тя никъде не е хвърлил нищо, момчето. Ето, някога, когато... ние тук чухме, че той каза, че не е имал икони, а сега е имал. А, имал е икони. С Илия двамата са имали и купували икони. Но ги е дарил на църквата на брат Илия и там на това село, където служи брат Илия. Да. А при Пьотър и Мария, когато са ходили, той е разбрал какво представляват Пьотър и Мария и сам се отказал от тях и престанал да ходи. Независимо от Йонка и Димчо, нали, както са. Така че трябва да се знае истината за него, но не е добре момчето. Не е добре. Сега, почти не се движи вече. Каква е истина? Сега, аз ви казах, от 20 души изцелени от рак, 20 души казаха, че са, имат аборти, че мъжете са правили секс с семейни жени, че са вършили такива и такива грехове. Всичките тия 20 души, които бяха изцелени от рак, заявиха, че завършили смъртни грехове. И аз не вярвам, че брат Петър няма грях и че ние сега като се молим, Бог ще го изцели. Петър Чакъров трябва да каже, да изповяда греха си и да каже такава мърсотия извърши. Панчо каза тук за неговия приятел. Отишъл и е казал, аз това съм вършил. Тогава Бог ще го изцели. Разберете. Ако вие се борите, нали, не вие, аз говоря и той, и аз, и вие, се борите да докажете, че не сте виновни, предизвиквате Божия гняв срещу себе си. Същото е с Петър Чакъров. Ако той се бори да докаже, че е невинен, Божия гняв е върху него. Защото няма такъв човек, който да не е извършил мръсотия, който да не е съгрешил. Който да е чист. Но за иконите, съгласни сме, разкриват се нещата, не трябва да го осъждаме, не трябва да го обвиняваме. Но ако иска изцеление, трябва да каже, такъв съм. Такъв съм. И тогава става изцеление. Ето аз ви казвам. Аз нощи гледах един брат от църквата в Жикотонче, Бургас ли? От Бургас. И той казва, брати, си три голема лъжа се проповядват по евангелските църкви, че ние не трябва да си изповядаме греховете. Ако не изповядаме греховете си, в греховете си ще измрем. Защото тук е записан да призове болния църковните, презвитери, да го помажат с масло и молитвата, която е с вяра. Вярата на болни и вярата на служител. И тъй. Изповядвайте греховете си един на друг и молете се, за да се изцелите. Един на друг! Евангелисти, ние ще си изпадаме греха на Бога. Защо? За да си запазиме авторитета. Ели авторитета, ели живота. Изберете се. Ето, аз съм свидетел. Аз съм свидетел. Не са 20. Коста казва, че преди тия 20 души, 40 души са изцелени от рак. Всички до един пред мен са изговорили, че са извършили гнусни грехове. Изневерявали са на жените си. Правили се такъв масов секс. Правили са квили негносоти. И Бог ги изцели. Тия, които казаха,
Ами не знам да съм вършила грехове, си заминава. И даже къде заминава. А къде заминава? А къде заминава? Знаете за Стоянка? На Полина Ливада. Ами не си спомням да съм извършила някакъв грех. И всички се изсмяхте. Аз отидах на ушето и казах. И стресто, Янке, колко аборта имаш? Еми, не помня, или 6 или 7. Е, това не е ли грах? Това не е ли грах? Знаете ли какво стана? Бог е изцели. Тя си продаде апартамента и си купи къща там към Пазарчик. Не знам дали е жив. Но Бог е изцели, когато признае греха си. Разберете ми. И той брат Бог да го благослови. По евангелските църкви им се насажда, няма да си изпадате грехове. Защо да не ги изпадат? Ами за да си запазим авторитета на светци. Али, ние сме като светиите, ние сме като Дева Мария, ние сме като Свети Петър. Да, сигурно сме като Свети Петър. Ето казва ми. И аз си сгреша ли бързам да го изпадам и да кажа, това направи. Това направи. Съжалявам. Съжалявам. Защото следва наказание. След като един човек е новороден и върши смъртен грех, ще бъде наказан. Не се заблуждай. Аз съм новороден. Сега, извинявам се, че го казвам. Но чух по телефона брат Илия Милан. Не може демон да нападне новороден християнин. Новороденият християнин живее Исус. И демона ще стои на страна. А сега чувам, че той е болен от рак на черния дроб. Е, знаете ли какво е рака? Рака е демон. Е, как така се е докоснал до Илия Милан? Как се е докоснал? Как? Има грех. И греха трябва да се изповяд. Защо? Защото така, така ги учат. Отивам. Извиняйте, че ви задържам. Сънувам сън. Иди в църквата в Хаджи Димитър и кажи в църквата. Години наред се молите да дам дарба на изцерение на вашия пастир Тодор Енчев. Такава дарба на Тодор Енчев няма да дам. Искате ли да оздравявате? Изповядвайте един на друг греховете си и ще ви изцерявам. Отивам, има ли някой да каже нещо? Има. Тигам ръка. Беше една сряда. Това и това и това. И брат Тодор каза. Брат Петре, това, че църквата се моли и пости за дарване и царени да ми се даде на мене, това не е грях. Това Бог не може да каже, че няма да ми даде такава дар. Добре, даде ли му дарване и царени? Не. Отиди си. А ние не може да си изпадаме греховете един на друг. Защото православните и католиците си изпадат греховете един на друг. А ние си ги изпадаме на Бога. Ами това си е ваш проблем. Това е ваш проблем. Ето, говоря ви в Божия храм. Ние няма да си изпадаме греховете. Ами това си е ваш проблем. Не си изпадвате греховете и боледувате и умирате. Православните си изпадат греховете и католиците и Бог ги изцерява. И аз съм свидетел на хора, които изпадаха греховете. Един грех, казвай, стига, достатъчно и Бог го изцерява. Достатъчно. Той се вижда, че не съм достоен. Кой е това, дето може да каже, аз не съм съгрешил? Всеки, който каже, че не е съгрешил, казва Господ, разпален и въглен и ще натрупа на главата. Който човек каже, че не е съгрешил, това е Божие Слово. Разпален и въглен и ще натрупа на главата. Защо? Защото лъже. Който каже, че не е съгрешил, той лъже. Така, да се молим за Божия план да се изпълни в Израел и в България. Да важи Божия план да се изпълни. И става насилствена вакцинация. Аз го чух с нощи. Премиера каза, няма да има насилствена вакцинация в България. Няма да има. Ето аз ви казвам. Да, подкрепим сестра Здравка.
от Божурище, за нейната снаха Ирена, има рак на стомаха, милост Господи. Отидахме с брат Димчо при нейната снаха, ма първо отидахме при мъжа й. Това правихте ли? Правихме. А това правихте? Правихме. Това правихме? Правихме. Отиваме снахата. Снахата идва. Димчо, верно ли? Точно така е. Да. Това правихте ли? Не. А това? Не. А това? Не. Е, да, ама мъжът ти каза, че сте го правили. И той вика, бе, как бе, жено? Всичко това сме го правили. Това сме грешили. А тя казва не. И сега си мъжът е здрав, а тя е болно здрав. А тя трябва да каже да, да, да. Разбирате ли? Къде ходят? При Еленко. Нали? При Еленко ходят на църква. И там при Еленко ги учат по същата работа. Нема да си изпава. Бог ни е простил, Бог обрал на кръста, той е заковал нашите грехове на кръста, немате проблеми, не се бойте. Бойте се, бойте се. За това, който е дал тази бележка, почерка е на сестра Розалия. Да, да. Но тя е бивша снаха. А, бивша? Да. А, не е тая. Е, извинявам. Бивша снаха, не е удобно. Не е тая, която казва не, не, не. Абе, да бе, кажи, да бе, нема аз. Не съм съдя, бе, нема да ти налагам наказание. Кажи ми, аз съм грешен като тебе. Брат Петър Велев, позволете ми да ви дам пояснение за бележката, която представям за една сестра в Господа с тежък здравословен проблем. Сестрата се казва Мария. Сега от сестра Верка. А тук ще се молим за бившата снаха на сестра Здравка, но трябва да има име. Господ иска името според кръщелното свидетелство. Ирена. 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 Да, Ирена. Аз говоря тихо, да ме чуете сега какво имам предвид. Тази жена, за която носи бележката, тя ми е изпратена чрез един младеж. Точно преди един месец тя седна тук с Любомила. Една възрастна жена, ние всички спобедяли коси и много трудно ходеше. За да не кажа, че аз бях с гръб, но знам, че без придружител и подкрепа не може да ходи. Сега се е вслушила много, защото е паднала и е налегло. Аз не съм имала среща с нея, но младежа, който придружаваше, той ми донесе бележката. Тя иска да прочетете лично какво ви пише, ако я разбирате на почерка. А, да, разбирам. Мария. Сега, повърстаме на другата страна, да, да. Той е път. Юд и Кулден. Аз паднах и не мога да ходя и като чувах. Като чувал, чувал, като чувал с картофи. Какви да се употребива. И е место ли е видели. Налегло съм с памперци от 6 декември. Да. Моля, помоли се на Бога да ми прости всички грехове и да ми даде аз да си се обслужвам до банята. Макар и с патерици. Ето тя иска малко да й помогне, макар и с патерици да ходи до банята. Сега отговарям за това, което е правил. Когато беше модата на или жупа, Господ ми каза, иди църквата на Бачо Киров и кажи, всички жени, без изключение, които влизат в църквата с разголени бедра, ще бъдат наказани. Без изключение. И беше брат Борис там на Авона. Има ли някой да каже нещо и аз го казвам. И той каза, после на вратата ми каза, брат Петре, трябва да си кажеш с разголени крака, бе, брат, бедра не върви. Ама викам, Господ каза бедра, бе. Не може крака, разголени крака, значи глезен. Всички жени, които се разголвали бедрата по църквите, ще бъдат наказани. Защо си разголват бедрата? Защо? За да съблазняват мъжете. Вие сигурно знаете, че когато
Валам, каза на Варак, закарай жени в стана на Израел, да почнат да блудстват и Бог ще ги браде в ръцата. И той закара жените там в стана, започнаха да блудстват. Дойде мор, измеха 23 000 войници. 23 000 войници от Израел. И тогава един войник на име Винес влезна там в една палатка, с копието промуши блудницата, промуши и войника и това отдръпна Божия гняв. Но за малко време. Тогава той каза на еврейските пророци: Сега завладейте Моав и избийте всички жени, които са блудствали с до една, а жени, които не са познали мъж, си ги вземете за ваши жени. И така беше унищожено това племе. Избийте всички жени, които са блудствали с войници. И ние си мислим това, еми, то е човешко сега, нали? Нали човешко е блудствали. Трябва да си даваме сметка. Сега ще се молим и за тази жена, защото тя е парализирана, тя изповядва и казва, аз се жених, развеждах и затова съм на това дередже. Нали, това ви пише тук в тая бележка. Господ да й прости. А Бог какво казва? Мразя напусничество. Мразя. Но пък има и случаи, където не може да се живее. Не може ли мъжа, не може да търпи жената, или жената не може да издържа. Не може да издържа. Или от бой, нали, аз съм виждал, нали, ставаше тук дума и за руснаците, нали, има добри руснаци, има лоши руснаци, нали, аз съм видял добри руснаци, лоши руснаци. Долу към Арци имаше един руснак, белогвардеец, той като се напиеше, събараше жена си на земята и играше такъв казачок върху тялото. И я риташе, и я биеше, аз съм бил дете. Дете и съм се ужасил от този човек. От тази звещина. Е тази жена как да го търпи този? Как да го търпи? Не може. Така че ще се молим и за тази жена, Господ да й даде изцерени. Тя изповяда греховете. Развеждах се, жених се, вършила съм сексуални грехове. Тук пише бележка. И това, което говорим сега, Бог да го изпълни върху тази жена, която се казва, как се казва, Мария. Мария. Да се казва, молим и за Мария, Господ да и цери, да я вдигне от постелката и тя да бъде здрава. Братче, няколко думи само. Щях да пропусна, в хоспис е вдовицата на твой братовчет, Ирена. Да? Ирена. Ирена, да. Да. И нейното име. Да. Болна. В хоспис е на Павлец. А, в хоспите на Павлец. Дъщеря е, фамилка, Остачка. Ирена, да. Съпруга на мой първи братовчет. Да. Първи братовчет, който... Да. И нея, да. За съжаление, ме пита, аз съм и казвал. Абе, като идеш, във вечния живот, какво ще прави цяла вечност, бе, Петре? Абе, какво ще правиш, бе? А има какво да правя, бе? Пате, аз обичам да пътувам и ще поискам от Исус да ми позволи да пътувам. От планета на планета, от съзвездия на съзвездия, той ме гледа такъв. А ти сериозно ли? Сериозно, аз го вярвам. Абе, верно, че има какво да се прави. Има какво да се прави. Ами, Бог ще ни дава и да творим. А? Бог ще ни дава и да творим. И да творим, бе, ние не знаем какво. Там ще имаме работа. Какво си мисли? Там ще легнем и ще лежим. Брата и сестри, да се помолим на Бога за изцелението на Павлина от инсулт, засегнат левия крак. Да се помолим и за постоянна работа на сина ми и душе спасително покояние. Благодаря ви, милост и за Павлина. Тук ще ги не съм много. Брати и сестри,
Да се помолим и за внучката на сестра Роса. Степани, Бог да й цари от за негова слава. Тя е казала, спомняте си Руса, нали? Да. От Хармали, ватманката, да. Степани, Степани, ето Степани. Брати и сестри, да се помолим и за Киро и Заро. Киро и Заро, болни от коронавирус. Благодаря ви, Киро и Заро. Ще се молим и за Киро и за Заро. Скъпи брати и сестри, отново ви моля да се помолим за мен, защото имам усложнение след COVID, което е излив в белите дробове. Чрез откровение в тази църква Бог ми обеща нов бял дроб. Вярвам, че Бог ще чуе вашите застъпнически молитви. Благодаря на всички в името на Исус Христос. Амин. Сестра Таня Рабровянска. Сестра Таня, знаете, дъщеря и беше тук и предложи да се молим. Това са нуждите. Ако има други нужди, казвайте, кажи стратегически. Нека се помолим и за моя дом. За моя дом. Искрено покаяние, защото покаяние означава промяна, която ние виждам във всичките. А Иво, който пи и пуши много, той пък ония ден видях, ми каза, че има буца на главата. От 2-3 години не ми е казвал и на ръката бучка, и на главата буца. Така, за това да се... Отрова и едното и другата. Да. Отрова и алкохола и цигарите е отрова. За съжаление, аз съм чувал по... домовете, като отидеме на гости, детето е на 2-3 години и се върти там. Дай му да си пине, вика това е момче, да не му стане нещо и го закърма, още на 2 години му дава да пие. Ама не му дай та отрова, бе. Ама тя не е отрова, когато е 1-2 грама, тя е лекарство. Ама като почне да пие, става отрова. И ние си тровиме черния дроб, тровиме далака, тровиме панкреаса и после... Ама, Господи, ама защо? Защото, да. Защото не си се научил на въздържание. Бог е дал сън на Тони и той ми го разказа, много сериозен. Сериозен, това е Бог ми е предупредил. Сън на Тони ми го разказа. Да. Нали? Да се помолим и за... Да се помолим и за Света Любомирова, където идваше тук с багажищата. Да. Така, обади ми се, даже от деве ми се обади, че е изгоряло там, където се установила да живее, всичко е изгоряло, някой го запалил и всичко е изгоряло. И аз не знам как да се молим за нея. Как се казваше тя? Светла Любомирова. Светла. Светла Любомирова. Където идваше с багажа. Носеше разни торби, да, разни такива. Да. Ами как да се молим? Господ да й даде спасително покаяние. Аз не знам каква е историята и ние некога по времето на св. Йоан Кръщатски имало такива домове, които той е създал. Дали, те са му пращали много средства, много пари от Франция, от целия свят, за сираци, за безпризорни. Сега обаче има социални грижи и ние трябва да кажем на Светла да отиде и да потърси помощ от социалните грижи. Ние не можем и тя иска да й помогнем. Кой ще я прибере дома да живее при нея? Защото има такива не един и не двама на улицата. Клошари, които искаме да й помогнем. Ето Панчо ще ми каже, негови двама са ученици, той иска да й помогне. Аз искам да й помогна. Тимчо го закарахме в Потонец, там в болницата. Искаме да му помогнем. Той обаче не иска. Той иска да бъде варамък. Той иска да си бъде клошар. И измреха, и двамата си отидах. Не може на такъв човек и Господ не може да му помогне той, щом той не иска да си помогне. А от нас не може да искате материални средства, защото аз ви казвам, нито събираме дискус, нито десятъци, не събираме пари.
Лъжат ви хората, казвам на тия, които ме слушат навънка. Лъжат Петър Велев, има турба с пари и раздава пари. Събира некои и каже, дай, ето, аз съм свидетел, тук беше Божидар, каза, нямам пари за дърва, предлагат ми 160 лева да ми дадат 5 кубика дърва, откъде да взема 150 лева. И тук някакъв човек дойде при мене, дай 150 лева на Божидар да си купи дърва. Това можем и да направим. Другото не може. Другото не може. Сега повтарям пред всички. До сега не мога да се занимавам. Ако някой ми дава на мене пари, ще му ги върна. Не приемам никакви пари. Предлагам, брат Христо е пред вас, той да преценява, да си занимава с тая работа, защото не е моя работа. Аз да си гледам словото и да не се разправям с такива нали, хора, които са закъсали. Има социални грижи, има обусман, нали, който да отидеш да се оплачеш там, има социални грижи, отиваш там и казваш, детето ми умира, жена ми е болна, моля ви се помогнете. Отиваш в тия църкви, където получават заплати пастирите, където събират дискуси, където събират десятъци всеки месец и са проспериращи християни, те имат пари, събрани църковни пари, отидете при тях, искате, а нас не ни занимавате с пари. Само при, по преценка на брат Христо, който наистина е сиромах, но ви съветвам, вместо да му давате пари за дърва, да се организира, да се платат дървата на някаква фирма, да му закара дървата, не пари. Защото аз им не имам доверие. Тие пари могат да ги дадат за цигари, за алкохол, за наркотици, а лъжат, че са за дърва, а децата им мръзнат. А децата им мръзнат. И утре ще ги тресне Господ, защото той ще ги тресне. Защото те имат църковни пари. И ще кажа, ама какво стана с мене? Дали се молихте? Как се молихте? Ми молихме си така, Господ да те докара до покаяние. Добре, аз знам и вярвам, че има хора с нужди, има хора сираци, има хора за това, за тази Ели, пълничката, дали закараха и няколко кубика, но те са на привършване, дали на нея, ако някой има желание, ама трябва да го организираме, да и закараме 3-4 кубика дърва, да си ги нареди, или пък предлагаме, но хората не се съгласяват, да им купиме маслен радиатор, аз имам такъв маслен радиатор, много топли, но и много гори. Гори на месец по 100 няколко лева плащам за ток, 120-110. Но е топло, в хола ми е топло. Вместо да им даваме 150 лева за дърва, да им купим един такъв радиатор. Отказват, Цецо отказа, вика, мирише, вика на масло. На мен не ми мирише. Другите казват, не, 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 не искаме. Не искаме радиатор, искаме парите. Пари само при отделен така, уверени сме, че ги даваме за храна или за нещо друго. Кой иска, а? Кой иска масло на радиатор? Има ли който да търси масло на радиатор? Ако има такъв, който търси маслен радиатор, да се обади на брат Христо или на мен. Ние ще намерим и да му купим маслен радиатор, да не купува дърва, да не ги цепи, да не пали печки, да си включи на... и да му е чистичко. Да си включи. Топло е. Казва. Добре. Друг има ли? Кажи, сестра. Нека те. Имате ли свързани за Нина? За тебе? За Нина, за Нина. Нина. Как е? Тя от 3-4 месеца не контактува с мене, беше на вила, на село, върна се и нямам никакви сведения за нея, а пък знам, че е болна, не се обажда нито ради за тя. Да не би вие да знаете нещо, затова ви питам. За Нина, на да. Ради бабата. Бабата на... Мария Емилия ви донесе бележка, че получила инсулт. Помните ли? Да, помня, помня. И повече нямате информация. Нямам информация. Съжалявам, извинете. Кажи се. Значи за една сестра и... По-напред.
Сестра Ирина, тя е от църквата, където хода при Павел Игнатов с много тежка депресия. Тя е малко като клошар. Живее сама в много тежки условия. Състояние. Очите й са отслабнали, а сега е с депресия. И когато й разказвам, нали, и се обаждам, тя ми обяснява, че просто главата й не работи. Това са някакви демони, сигурно. Е, тя е обладана. Така. Нина се казва. Ирина. Ирина. Да. Също за мен, аз идвах тук преди 2 седмици. Така. Просто майка ми почина преди около 9 месеца и след това получавах разни атаки, като духове на страх, някакви внушения. Просто Бог всичките да ги премахне и за брат ми Лъчезар да се покае. Аз с брат ми живее, просто той още не е така, не се не е покаял. Не да. Се е покаял. Лъчезар. Да. Добре. Да се изправи. А, ще си... А, не, добре. Господи, слава да бъде името Ти. Отче святи и праведни, Творече и Господарю на Вселената, Ти изпрати Словото Си чрез Твоите пророци, чрез Твоя Син, чрез Христовите апостоли, за да ни научат на Твоята воля. Ние съжаляваме за всичко, което сме съгрешили. А и Словото Ти ни предупреждава, че няма човек, който освен Твоя Син, да е живял на тая земя и да не е съгрешил. И затова Те молиме, погледни на всички присъстващи тук на това място, през кръвта на Твоя Син, и помилвай ни, и благослови ни, и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Ние Те молим и за тази жена Ирина, която е в много тежко състояние. Не знаем и причината, но Те молим и да я развърши, да освободиш от дух на шизофрения, от дух на лудост, от заблудителни духове, които може да я лъжат, да я мамят и да я водят към заблуда. Молим и Те за сестра Нина, не знаем какво се случи с нея, бабата на Ради. И цария, Господи, и помилвай я. Молим и Те за тия сестри и братя, които са болни от коронавирус и се намират по болничните легла. Вдигни ги, молим и Те от леглата им. Дали са в болници, дали са по домовете, и развърши ги, освободи ги. Голяма част от тях казват, че са поразени белите дробове и те трудно дишат. Или има поражение по различни части на тялото. И с нощи един професор казва, че от коронавирус се получават усложнения не само на белия дроб, но той атакува абсолютно всички органи и системи в човешкото тяло. И аз разбирам, наистина Ти ми откри, че коронавирусът е демон. И той търси слабото място на човека, за да го атакува. И затова ние Те молим за тия хора, които са болни от COVID. Молим Те за тази сестра Таня, която е била болна от COVID и е получила осложнение. Ние Те молим и да освободиш белия дроб. Този излив в белия дроб да изчезне. Дух на COVID. Сестра Таня се покая по мирния договор. Тя прие от сърце и повярва. И затова дух на COVID заповядваме Ти в името на Отца, Сина и Святия Дух да напуснеш тялото на сестра Таня. Да напуснеш белия дроб, да се махнеш от тялото и... И Те молим, Господи, Ти имаш резервни части. Ти можеш да и произведеш резервен нов бел дроб и тя да свидетелства за Твоя слава. Молим Те да помилваш Киро и Заро. Помилвай ги. Същата
също са болни от коронавирус. Подари им спасително покаяние, да изповядат греховете си един на друг или на който и да е, за да получат съвършено и царение. Молиме те за внучката на сестра Роса, Стефани, Господи и Церия за негова слава. Не знаеме дали от COVID, но от каквото и да е болна, Стефани да бъде изцерена в името на Исус. Молиме те за изцерението на Павлина, която е получила инсулт и е засегнат левия и крак. Молиме те, Господи, прости греховете й и чисти от всяка наследствена обремененост. Унищожи всяка клетва, заклинание, магиосничество. Молиме те, смени се за тази сестра, която е дала тази бележка и пише да се молиме за спасението и царението на снаха ми и цари нея и снаха й. Господи, милост, милост за тази сестра Мария, която е в много тежко състояние. Изцери я, Господи, вдигни я от леглото. Ето тя изповяда греховете си, признава, че е съгрешавала, че се е развеждала няколко пъти, че е изневерявала на мъжа си. Ние те молим и да покажеш милост, Господи, и да изпълни словото си, в което казват. Изповядвайте един други му греховете и молете се един за друг, за да оздравеете. Ето тя изповяда греховете си и ние се молим и за нея. И те молим, Мария, да бъде вдигната и царена, за да може да се самообслужва, да стане от леглото. Молим и те за снахата, не знаем и първата снаха на сестра Здравка. Молим и те, смири се за нея, която има, Ирена се казва, има рак на стомаха. Господи, сестра Здравка знае, тя има мирен договор. Души, помогни Ирена да приеме мирния договор и според твоето обещание, ако тя приеме мирния договор, ако се отрече от наследствената си обремененост, изповяда греховете си, унищожи този демон на рака в стомаха и изцерия и удължи годините на земния живот. Молим те, Господи, за всички тия люди, които брат Христо предложи за Лиляна Петрова, за Павлина, за сестра от София на 77 години, за здраве, сили, защита и спасение на тях и на семействата им. Мило за брат Веско, освободи го от всякаква зависимост. И цари баща му Илия. Доколкото си спомням, имаше проблеми с простата жлеза и ако има и други проблеми, и цари главата му, и цари мозъка му, и цари майка му, Йоанта, и подари им здраве, сили и спасение. Молим и ти за брат Петър Чакъров, за милост и за сестра Христина, за сестра Круша и за сестра Петка от Добрич и семействата им за пълно изцеление и благословение. Молим и те за Здравко, за пълно изцеление след изгаряне трета степен. Милост за брат Александър и неговата съпруга Цветана за здраве и изцеление и защита на семейството. Мило Господи за Дебора, 12 годишното момиченце, което се намира в Италия. Предстои операция на главата макиста в главата. Бъди милостив към това дете и цери тази киста, Господи, и премахни я от главата на Дебора, за да се прослави Твоето име. Молим и Ти за всички тия
хора описани в този дълъг списък на сестра Ани, която ги предложи тук и го донесе. Ти ги знаеш, предлагали сме ги много пъти. Помилвай ги, благослови ги. Също и на Александър и неговите проблеми, и неговите роднини. Молим ти за моите роднини, за роднините на всички, на всеки един от нас. Привлечи ги към себе си, прибавай ги към спасяващите си, изцелявай ги, пази ги от епидемиите, пази ги от всякакво зло. И сега те молим, души святи, дойди сега на това събрание, слез върху това събрание, слез върху главите ни, върху сърцата ни. Мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни с Твоята сила и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай генитали, изцелявай стомаси, черва, изцелявай простати, изцелявай кости, стави, жири, изцелявай мускули, изцелявай кожни заболявания. Господи, изцелявай от демонични нападения, развързвай и освобождавай насилваните от дявола. Смили се на сестра Лили и Церия. Господи, благодарим ти, че си я освободил. Тя е получила някакво нападение. Не знаем и причината, но ти знаеш, Господи. Ти знаеш и затова те молим. Моля те, Господи, да я освободиш от всяка демонична зависимост, от всяко демонично влияние. И Церия, помилвай я, смили се над нея. И сега отново и отново те молим. Ако има изпратени магиосничества, клетви, заклинания, заклевани, прокоби от магиосници, нажежени стрели и игли с водо магии, върни магиите на главите на магиосниците и заби иглите и стрелите в телата им. За да дойдат до покаяние, за да се покаят и да бъдат спасени душите им. Смили се за тях, Господи, но моля те на това събрание да парализираш дейността на всеки магиосник, на всеки заклинател, на всякакъв сатанист, да парализираш дейността им и да върнеш техните клетви върху главите. Амин. Защити Божия народ. Амин. Моля те и цари всички уния, които ти, Господи, ги благослови и помилвай със съвършено изцеление и защити уния, които ти цари от тежки заболявания. Ние вярваме, че тези, които се преминаха като Стоян, като Мария и други сестри, като Вили Стоянова, вярваме, че те са при теб, защото изповядаха греховете си, молиха за прошка на греховете, извикаха към тебе, а ти казваш последно време, който призове името Господне, ще се спаси. Господи, ние от сърце прощаваме на всички човеци, които са ни клеветили, хулили, или наричали срещу нас, каквито и да са клетви, защото знаеме, че ти ще ни опазиш и ще ни защитиш. И затова те молим, пази домовете ни, пази семействата ни. Моля ти за брат Димчо за съвършено и царение на духа, душата и тялото. За съвършено и царение на Гергана. За съвършено и царение на Ваня, майка му. Молим ти за брат Христос, за сестра Теминушка и Цария съвършено да няма никакви последствия. Молим ти за сестра
Тетка, моля те, докарай Иво до спасително покаяние. Защити Антуанет от пороците на този свят, от измамите и лъжите на този свят. Моля те за пълно божествено и царе на Криси. Господи, развърши я, освободи я, той е демон, дух, лъжник, да напусне духа, душата и тялото, да напусне дома на сестра Розалия и да отиде там, където Бог е приел място за нея. Молим те за сестра Любовила, благослови я, развърши я, освободи я от всяка лъжлива атака, от всяко враже влияние. Молим те за сестра Катя, майката на сестра Ани. Господи, изцери съвършено главата и цери тялото й. Молим те за Александър, промисли за бъдещия му дом и за целия му род. Молим те, Господи, за малката Бойка, благослови я, помилвай я, изпълни желанието на сърцето й. Молим те за голямата Бойка, за пълно и съвършено и царение и опази я жива и здрава. Господи, благослови тази сестричка и докарай, която нейният брат има проблеми, доведи го до покаяние да познае истината и истината да го направи свободен. Милост за Емилия, Господи, не може да ходи. Благослови Лора, благослови Емилия, доведи ги до спасително покаяние. Господи, мили се над всички нас. И сега всички заедно искаме да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоя име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина на светлина, Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, един същен с Отца, и сред когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според знанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, Господа, който от Отца изхожда, Комуто се поклани и го слави на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророци, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещите веки. Амин. Амин. Господи, издигам тези дрехи, които символизират телата на болни хора.
Моля тези дрехи да бъдат осветени от присъствието на Твоя Дух. Ти изпълняваш цялата Вселена, души святи, и затова те моля, освети тези дрехи. Освети хората и очисти хората, които ще приемат тези осветени дрехи. И когато тези дрехи докоснат телата им, ние се съединяваме с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, църквата, и заповядваме в името на Отца, Сина и Светия Дух всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете телата им и домовете им. Идете там, където Бог е определил място за вас. Амин. За Ирена, един простор, брат, трябва обаче на простора, това, което е наметано, като не изправяме. Ирена се кае, но не го е от сърце изповядала и не се е покаяла от сърце. Тя просто се кае, защото е притисла. И за Дебора детето, като спомена последък, се доведе на така благородно. Дай Боже това дете си да се оправи. Друго не си иска. За Таня, която има излист в белия дроб. Таня. Виждам един парен локомотив, който бавно се движи, обаче от комина му излиза бял пушек, което все пак е добре. Ами сигурно се дава белия пушек е пара и ще й се даде сила, при Господа и цари съвършен. За Стефани, която е внучка на сестра Руса, да се покая, ако е във възраст, която му осъзнава и разбира за какво става въпрос по мирния договор. А възрастна е, аз се помня като момиче, още тогава не слушаше нито майка ти, нито баба ти. Но идва време, когато закъсват младите и тогава се сещат. За Мария, която се е покаяла, не знам, обаче виждам във въздуха една брадва. Нещо може би още трябва да отсече, но... Още трябва да изповяда и да търси мирния договор, едно по едно, седнете, не го четете като книга. Има ли ти тука? Имаме, Господи, прости ми. Другото имаме тука, докато прочетеш целия мирен договор. И Бог е обещал универсално лекарство за всички болести и рака. И рака. Хората, които го направиха от сърце, получиха и царени. Парижка, от Видин, попада и мирния договор, почва да се моли, Бог е изцелява от рак на стомаха. Няма го рака. Едно момче от Варна. Попада му книгата и царея сред вера Бога. Попада му мирния договор. Моли си цяла нощ, сутринта е освободен от наркотиците. За магиосниците, които изпращат магиите си и всички други извращения върху хората, значи виждам едно индианско племе, което изстрелва стрели с лъкове. Връщат се стрелите върху магиосници. В Библията пише, стрелите ще ги натрупам на главите. Ще върна стрелите на магиосниците на главите им. И за дрехите, които накрая се моли, значи гореше голям огън, но изгасна огъня изведнъж, понеже болестите са вид пожар. И обикновено ние допускаме пожара и после трябва да го гасиме нещо. Но тук пожара спонтанно изгасна. Така че явно тия хора вярват и ще бъдат изцелени. Бог да ви го услужи. Амин. Господи, молиме ти за Александра.
исцерия и помилвания, ти знаеш истината, освободия от този демон на рок и рап музиката, развържи ума й, развържи духа й, освободи сърцето й, освободи душата й, посеяна свобода да бъде съвършено здрава. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с родовете ни, с България, с Израел и църквата му в целия свят. От сега и до века. Амин. Във вторник няма да има служба. Брат Тодор Патреков е болен.